И колко има там долу в момента? Казах ти, 4. Влаго почувства облегчение. Това е чудесно. Браво на вас. Какво ще кажеш да го отпразнуваме до вечера с подобаващо угощение? По възможност с храна, приготвена от някоя по-популярна част на животинската анатомия? А после, кой знае? Възможно е да изникнат усложнения, каза Прелест дивна колебливо. Сериозно? Да не повярва човек. О, моля те, въздъхна тя. Виж, амнянците са били първите създатели на големи, разбираш ли? В легендите на самите големи се разказва, че амнянците са ги изобретили. И това като нищо може да е самата истина. Някой жрец пече фигурки за жертвоприношения, произнася нужните думи и ето че глината оживява. Това е било единственото изобретение в цялата им история. Просто не са се нуждаели от нищо повече. Големи построили градовете им, големи обработвали нивите им. Амнянците изобретили и колелото, но то служило само като детска играчка. Защото никой нямал нужда от колела. Ако се замислиш, и от оръжие не са се нуждаели, защо са ти оръжия, щом стените на града ти се състоят от големи? Даже лопати не са им трябвали. Сега да не ми кажеш, че са имали великански големи убийци? Такава мисъл би хрумнала само на човешко същество. Налага се, отвърна Влаго. Ако на нас първи не ни хрумне идеята за великански големи убийци, ще хрумне на някой друг. Е, няма признаци да са съществували такива големи, отвърна Прелест дивно остро. Амнянците дори не са обработвали желязо. Само бронз. И злато. Златото някако висна във въздуха по начин, който изобщо не допадна на Влаго. Злато, повтори той. Амнянският е най-сложният език съществувал някога, побърза да обясни Прелест дивна. Никой от големите в Съюза не го говори достатъчно добре, за да сме сигурни. Злато, каза Влаго отново с уловен глас. Докато копаеха, големите се натъкнаха на подземни пещери и тогава ни хрумна една идея. Тунелът така или иначе вече беше почнал да се руши, така че те го затрупаха, а на джуджетата казахме, че се е срутил. До сега групата, която остана под земята, за да копае, трябва вече да е достигнала амнянските големи. Планът е да си прокопаят път до морското дъно и да се върнат под вода чак до града, обясни Прелест дивна. Влаго посочи към големската ръка в чантата й. Този поне не е бил направен от злато, отбеляза той с надежда. На половината път надолу намерихме доста останки от разрушени големи, въздъхна Прелест дивна. Останалите са потънали по-дълбоко. Вероятно, понеже са по-тежки. Златото е два пъти по-тежко от олово, каза Влаго с мрачно предчувствие. Заровеният голем пееше на амниански, каза Прелест дивна. Няма как да сме сигурни, че сме превели думите правилно, затова реших като начало да ги доведем в Ангхморпорг, където ще са в безопасност. Влаго си пое въздух дълбоко. Знаеш ли колко неприятности можеш да си навлечеш, задето си нарушила договор, сключен с джуджета? О, я стига. Говориш сякаш ще се стигне до война. Не, смятам, че ще се стигне до съд. А когато си имаш работа с джуджета, това е единственото нещо по-лошо от война. Нали каза, че според договора е трябвало да им предаде всички ценни метали, открити на тяхна територия? Да, ама това са големи. Те са живи. Ама, виж, ти си придобила. Може и да съм придобила. Добре де, може и да си придобила тонове злато от територията на джуджетата. Територия на Съюза на големите. И така да е, имали сте споразумение, което ти си нарушила, когато си взела. Нищо не съм вземала. Те сами са си тръгнали, отвърна Прелест дивна спокойно. Богове, само жена може да разсъждава така. Смяташ, че само защото имаш логично обяснение за действията си, юридическите проблеми просто ще се изпарят? И освен това, помисли за мен, разправям на всички, че доларът няма нужда да е кръгъл и лъскав, за да е истински долар, и почти съм успял да убедя хората, а ти ми казваш, че всеки момент в града може да влязат 4 огромни, блестящи голема, пръскащи ослепителни усмивки навсякъде. Няма нужда от истерии, отбеляза Прелест дивна. Напротив, има. Това от което категорично няма нужда, е да се запази спокойствие. Добре, но ти нали точно в такива ситуации се чувстваш истински жив? Умът ти работи най-добре, когато си под напрежение и винаги измисляш нещо, нали? Какво може да се отговори на такава жена?
Изправя се насреща като чук над наковалния и човек неизменно сам налита в нея. За щастие. Бяха стигнали до входа на университета. Над тях се извисяваше внушителната статуя на Алберто Малик, основателя. На главата му беше нахлупено цукало. Това беше създало известно неудобство на гълъба, който по традиция, наследена от поколения гълъби преди него, си прекарваше времето предимно кацнал на главата на Алберто и сега носеше на собствената си глава миниатюрно копие на същия санитарен уред. Трябва да е дрипавата седмица, съобрази Влаго. Студенти, какво да ги правиш? Дали ти харесват или не, не е позволено да ги налагаш с лопата. Добре, виж, да забравим за момент големите и да вечеряме заедно до вечера. Само двамата в моя нов апартамент. Еймсбъри ще е на седмото небе. Не му се случва често да готви за хора и това ще го зарадва. Сигурен съм, че ще ти приготви каквото му поискаш. Прелест дивна го погледна дяволито. Помислих си, че ще предложиш нещо такова, затова вече му поръчах агнешка главичка. Той беше във възторг. Агнешка главичка. Попита Влаго с натежало сърце. Нали знаеш, че мразя храната да се взира в мен? Дори сардина не мога да погледна в лицето. Той обеща да й покрие очите. О, чудесно! Един от специалитетите на баба ми беше желирана агнешка главичка, продължи прелест дивна. Ползваше свински крачета, да сгъсти бульона и когато той изстине. Знаеш ли, има моменти, когато информацията ми идва в повече, спря я Влаго. Добре, значи уговорихме се за довечера. А сега да вървим да се видим с твоя мъртъв магиосник. Сигурен съм, че ще ти е забавно, със сигурност ще има черепи. Имаше черепи. Имаше черни завеси. Имаше сложни символи, начертани на пода. Имаше ароматни спирали, издигащи се от запалени черни кадилници. Насред този интериор се беше изправил завеждащият отдела за посмъртни комуникации. Беше надянал страховита маска и въртеше из ръцете си някаква свещ. Когато ги чу да влизат, изостави свещта и се изправи припряно. О, подранили сте, каза той с глас, до някъде приглушен от дългите зъби. Съжалявам. Имам проблем с свещите. Би трябвало да са най-евтини лоени свещи, за да изпускат нужния черен дим, ама, ти да видиш, в магазина са ми дали восъчни. Аз им обърнах специално внимание, че искам не само да капят, а и да димят. Така де, те това искат. Простете, Джон Селяк, завеждащ отдела. Пондър ме предупреди да ви очаквам. Той си свали маската и подаде ръка. Изглежда, като всеки уважаващ себе си некромант, се беше опитал да си пусне подобаваща козя брадичка, но вероятно поради критичен недостиг на злонаравие, тя изглеждаше по-скоро овча. След няколко секунди Селяко съзна защо посетителите му са се втренчили в него и бързо изхлузи гумената ръка с острите черни ногти. Мислех, че некромантията е забранена, каза Влаго. О, ние тук не се занимаваме с некромантия, увери го Селяк. Защо така решихте? Влаго огледа обстановката и свира мене. Ами, идеята ми хрумна първоначално, когато видях как боята на вратата ви се лющи, а под нея се виждат грубо нарисуван череп и буквите НЕКР. Това са останки от далечното минало, бързо го прекъсна Селяк. Сега това е отделът за посмъртни комуникации. Нашите цели са благородни, нали разбирате? А некромантията е много, много лош вид магия, практикувана от зли магиосници. И понеже вие тук не сте зли магиосници, заниманията ви не могат да минат за некромантия? Точно така. По какво се познава злият магиосник? Поинтересува се прелест дивна. Практикуването на некромантия е доста убедителен признак. А дали бихте могъл да ни напомните какво ще правим ние тук сега? Ще си поговорим с покойния професор Огуен, заяви Селяк. Който е мъртъв. Несъмнено. Изключително мъртъв. И това съвсем никак ли не прилича на некромантия? Да, ама за некромантията са ви нужни черепи, кости и изобщо пълна некрополна атмосфера, обясни Селяк. След това оцени израженията и ми добави с нервна усмивка. Разбирам на къде биете. Моля, не си правете заключения от очевидното. На мен този интериор изобщо не ми е нужен. Обаче професор Огуен настоява. Той държи на традициите и не би се показал от урната си без пълен ритуал на душите, изпълнен с злокобната маска на призоваването, той подръпна един гумен зъб на маската, която държеше. И това е въпросната злокобна маска. Попита Влаго.
Магьосникът се поколеба за момент, но после потвърди. Точно така. Да, ама прилича до сущ на маската на злия магьосник, дето се продава в изумителния магазин на 10-та яйчна улица, коментира Влаго. Никак не е лоша като за 5 долара. Аз, сигурен съм, че грешите. Не мисля, продължи Влаго. Забравил сте да махнете етикета. Какво? Къде? Нямаш тият нищо общо с некромантията, сграбчи маската и взе да я върти из ръцете си, като търсеше. Той забеляза усмивката на Влаго и въздъхна. А, ясно, разбирам, измърмори той. Добре де, изгубихме истинската. Тук всичко изчезва, просто не можете да си представите. Никой не почиства използваните заклинания като хората. Навлизане видяхте ли в коридора гигантска сепия? Този път не, отвърна прелест дивна. Да бе, вярно, какъв е случаят с тая сепия? О, само да знаехте за сепията? Възкликна селяк. Да. Хич не ви трябва да знаете за сепията. Така ли? Вярвайте ми. Наистина ли я нямаше? Не е нещо, което може да остане незабелязано, отвърна прелест дивна. Фу, ако имаме късмет, поне това заклинание може вече да се е изхабило, селяк сякаш се отпусна. Нещата стават все по-зле. Миналата седмица всичко в картотеката ми се беше прегрупирало под буквал. Никой няма представа защо. А какво казвахте за черепите? Напомни му прелест дивна. Всички са фалшиви, отвърна селяк. Моля, моля. Дочу се един сух треперлив глас от сенките въгъла. Освен Чарли, разбира се, бързо се поправи селяк. Чарли винаги си е бил тук. На мен се крепи целият той отдел, потвърди гласът с доловима нотка гордост. Вижте, хайде вече да почваме, каза селяк, като ровеше в торба от черно кадифе. На закачалката зад вратата има няколко черни роби с качулки. Те, разбира се, са само формалност, но некър. Посмъртната комуникация реално погледнато е предимно театър. Повечето хора, с които общуваме, са магиосници, а те, честно казано, не обичат промените. Нали няма да правим нещо злокобно? Попита прелест дивна, като оглеждаше робата подозрително. Освен дето ще си говорим с някой, който е мъртъв от 300 години, отбеляза Влаго. Той винаги се изнервяше в присъствието на черепи. Тази реакция е заложена в човешките гени още от времето на маймунските прадеди, понеже а това, което е превърнало черепа в самостоятелен обект, може да е все още наоколо, така че най-добре да си намериш високо дърво веднага, и бъ черепите винаги изглеждат сякаш се забавляват за твоя сметка. О, това не трябва да ви притеснява, увери ги селяк, като извади малко украсено бурканче от черната торба, го изтри в ръкава си. Професор Угоен е завещал душата си на университета. Вярно, че малко се муси, но може да е много полезен, стига да му спретнем подобаващо представление. Селяко гледа събрания реквизит. Да видим. Мрачни свещи, кръгът на намарет, стъкленицата на смълчаното време, маската, разбира се, завесите на... завесите и... Тук той постави малка кутийка до буркана, задължителните съставки. Моля, да не би да искате да кажете, че всички останали, явно доста скъпи неща, всъщност изобщо не са нужни? Попита Влаго. Те служат по-скоро за фон, каза селяк и си нагласи качулката. Така де, нищо не ни пречи просто да се съберем и да прочетем на глас нужните текстове, но ако нямаме костюми и подходящ фон, кой ще иска да ни обърне внимание? Впрочем, вие почитатели сте на театъра. Добави той с надежда. Посещавам по някое представление, когато мога, отвърна Влаго предпазливо, защото разпозна надеждата. Дали сте имал случай да видите колко жалко, че тя е инструктор по бойни изкуства без оръжия в малкия театър напоследък? Беше поставена от трупата на кукличките. Опасявам се, че не. Аз бях в ролята на сър Андрю Пърдел, спомена докторът, в случай че това можеше неочаквано да опресни спомените на Влаго. О, това сте бил вие? Попита веднага Влаго, който си беше имал работа с актьори и преди. Всички на работа само за това говореха. Добре, дано само не попита за коя вечер точно са говорили, помисли си Влаго. Всяка пиеса винаги се помни с някое определено представление, когато се случва нещо непоносимо забавно. Провървямо, опитният актьор винаги знае кога да спре да си проси комплименти. Вместо това селяк смени темата.
Говорите ли някакви древни езици? Отлично умея да муча нечленоразделно, каза Влаго. Това достатъчно древно ли е? Попита Прелест дивна и после произнесе нещо, от което по гръбнака на Влаго полазиха мравки. Големският език обикновено звучи ужасно за човешките уши, но фразата изречена от Прелест дивна прозвуча непоносимо съблазнително. Все едно във въздуха се разля сребро. Какво беше това? Попита Селяк. Езикът, който големите говорят в последните към 20 000 години, обясни тя. Така ли? Колко? Вълнуващо. Ахън. Ами, да почваме тогава. В счетоводния отдел никой не смееше да вдигне поглед, докато бюрото на главния касиер се въртеше с глухо ръмжене, заплашително като карета, откарваща затворници към гилотината. Под пръстите на чисто нрав непреклон хвърчаха лист след лист, докато умът му се давеше в отровни мисли, а краката му яростно освобождаваха мрачното настроение, което го душеше. Всъщност, той нищо не изчисляваше, поне не в обичайния смисъл на думата. Изчисленията бяха за хората, които не умеят да накарат отговора директно да изплува в умовете им. На него му стигаше един поглед, за да види истината. От край време беше така. Яростта му стопяваше камарата на трупани документи. Хората продължаваха да си откриват нови сметки. И защо? Дали защото имаха доверие в банката? В нейната надеждност? Дали защото внезапно откриваха предимствата на спестовните влогове? Дали имаше поне една смислена причина за действията им? Не. Всичко беше заради Мустак. Хора, които непреклон никога не беше виждал преди и се надяваше никога да не види отново, задръстваха банковите гишета. Носеха парите си в кутии, в касички прасенца, а често дори в стари чорапи. Понякога в същите чорапи, които носеха на краката си. И правеха всичко заради неговите думи. Аварите на банката се пълнеха, защото проклетият господин Мустак караше хората да се смеят и им даваше надежда. Хората го харесваха. Никой никога не беше хранил симпатии към непреклон, доколкото на него му беше известно. Е, с изключение на майчината обич и бащината подкрепа, първата твърде хладна, втората твърде закъсняла, но пък и каква ли беше ползата от тях? В крайна сметка той беше останал съвсем сам. Така че беше избягал, беше открил сивото ежедневие и се беше присъединил към живот, управляван от числа, реална стойност и заслужено уважение. Беше работил здраво, за да си проправи път нагоре и да се превърне в човек на истинските ценности, човек, достоен за уважение. Да, уважение. Дори господин Козмо го уважаваше. И ето че този Мустак се появява кой го знае откъде. Изглежда никой не го познава, освен странния мъж с подвижните зъби. Един ден никой не е чувал за него, на следващия господин Мустак е пощенски началник, а сега се беше докопал до банката. Човек без реални достоинства, освен бързия си език, който изглежда не уважаваше никого. Просто караше хората да се смеят, и банката се пълнеше с пари. А да не би семейство Охол някога да са направили нещо, за да ти улеснят живота? Обади се познато гласче в главата му. То принадлежеше на една омразна малка част от неговата личност, която непреклон се беше опитвал всячески за заглуши и откъсне от себе си и накрая я беше натикал в гардероба и я беше държал затворена там години наред. Това не беше гласът на съвестта му. Неговият обичаен глас беше гласът на съвестта му. Това беше гласът на... маската. Не. Сопна се непреклон. Най-близките до него касиери вдигнаха глави при необичайния шум, но почти веднага пак ги сведоха от страх, че може да срещнат погледа му. Непреклон се беше втренчил в листа пред себе си. Наблюдаваше танца на числата. Уповавай се на числата. Те никога не са те предавали. Козмо не те уважава, глупак такъв. Ти се грижиш за банката и ми разчистваш кашите, които забъркват. Ти изкарваш пари, те ги харчат. И ти се смеят. Много добре го знаеш. Този забавен господин непреклон с смахнатата му походка, ха-ха-ха, колко забавно. Остави ме на мира, махай се, изсъска той. Хората го харесват, защото знаят, че и той ги харесва. Никой не харесва господин непреклон. Но аз имам достоинства. Аз съм солиден човек. Непреклон дръпна поредния лист и потърси утеха в колоните с цифри. Но собствените му мисли го измъчваха. Къде се беше дянало достоинство ти, когато караше числата да танцуват, господин непреклон?
числата, които бяха напълно невинни, а ти размахваше над тях камшик и ги караше да танцуват и да скачат, и да се премятат. И те танцуваха, докато накрая вече никой не си беше на мястото, нали така? И всичко това, понеже сър Джошуа си изискваше печалбата. Къде в крайна сметка се изтърколи златото, господин Непреклон? Вятър и мъгла? Не. В счетоводния офис всички писалки спряха да пишат за момент, а след това подновиха движенията си с трескаво усърдие. С очи, замъглени от срам и ярост, господин Непреклон се опита да отвие капачката на автоматичната си писалка. Сред абсолютната тишина на офиса тихото прещракване на зелената писалка, което означаваше, че собственикът и се кани да я използва, имаше същият ефект, какъвто би произвел палач, който си точи брадвата. Всеки чиновник се сниши още малко над бюрото си. Господин Непреклон е открил грешка. Единственото, което им оставаше в такъв момент, беше да не откъсват поглед от листа пред себе си и да се молят на всички богове някой друг да е направил тази грешка. Защото прегрешилият, богове, дано да не съм аз, трябваше да отиде и да застане пред високото бюро. Те всички знаеха мнението на господин Непреклон за грешките, според него грешките се допускаха от хора с порочна душа. Веднага щом се разнесе звукът от съдбовната писалка, една старша служителка побърза да се приближи до бюрото на господин Непреклон. Онези чиновници, които бяха готови да рискуват яростният поглед на господин Непреклон да ги изпепели, си позволиха бързо да извърнат очи в негова посока и видяха как той й показва възмутителния документ. Приглушеният звук от стъпки, когато тя слезе от подиума и тръгна да прекосява залата, отекна сред мъртвешка, наситена с безмълвни молитви тишина. Тя нямаше как да предположи, докато пристъпваше с лъснатите си боти към бюрото на един от най-младите и най-нови чиновници, че всеки момент ще се изправи пред човек, чиято съдба е да стане един от най-големите герои в историята на банковата система. Отделът за посмъртни комуникации беше изпълнен с тежкия звук на орган. Влаго предположи, че и това е елемент от нужната атмосфера, но търсеният ефект вероятно щеше да бъде постигнат по-успешно, ако изпълняваното произведение не беше токата и фуга за някой, който едва се оправя с педалите. Когато и последната нота отмря, очевидно след тежко боледуване, доктор Селяк се завъртя на столчето и повдигна маската. Моля да ме извините, понякога сякаш имам два леви крака. Дали вие двамата бихте могли да подкарате някакво песнопение, докато аз се погрижа за мистичния танц? Няма значение какво ще пеете. Изглежда всякакъв текст върши работа, стига да звучи достатъчно грубовно. Докато те обикаляха наоколо и припяваха вариации на ОО, ИРА, Влаго се чудеше колко ли банкери си прекарват след обеда като призовават мъртвите. Вероятно не бяха мнозина. Това изобщо не беше негова работа. Неговата работа беше да изкарва пари. Бухо. Мендиме сигурно вече е довършил образеца. Влаго можеше да държи първите банкноти в ръцете си още утре. А не трябваше да забравя и Гепи, който досега можеше да е наговорил кой знае какво, на кой знае кого. Вярно, списъкът с престъпленията на изнудвача му можеше да опаше града два пъти, но този град беше изграден върху взаимоизгодни съюзи и ако Гепи попаднеше на някой охол, новият живот на Влаго щеше да бъде разнищен чак до бесилката, където беше започнал. По мое време поне маската беше свястна, изръмжа старчески глас. Я виж ти, женичка ли виждат очите ми? В кръга се беше появила една фигура без да си дава труд да вдига особена патърдия с изключение на мрънкането. Фигурата покриваше всички изисквания за магиосник, роба, островърха шапка, брада, преклонна възраст, а в допълнение имаше и сребристо монохромен ефект и беше леко прозрачна. А, професор Угуен, поздрави го Селяк. Много любезно от ваша страна да се присъедините към нас. Само защото ме домъкнахте тук, не че иначе имам кой знае какво да правя, тросна се Угуен. След това той отново се обърна към Прелест, дивна и гласът му внезапно доби меден оттенък. Как ти е името, душичке? Прелест, дивна добро душ, заплашителните нотки в гласа и нямаха никакъв ефект върху професор Угуен. О, чудесно, каза той разкривенци в широка усмивка. За съжаление това разтегли и тънки струйки слюнка в устата му, които се залюляха като паяжината на много стар паяк. А ще ми повярваш ли, ако ти кажа, че поразително приличаш на моята възлюбена наложница Фенти, която почина преди повече от 300 години? Приликата е поразителна. Бих казала,
че доста нескопосано се опитвате да флиртувате с мен, отвърна Прелест дивна. О, няма нужда от такава язвителност, въздъхна Огоен и се обърна към завеждащия по смъртните комуникации. С изключение на мелодичния глас на младата дама, всичко останало беше ужасно, селяк, скастра и той доктора. При това покойният се опита да потупа ръката на Прелест дивна, но пръстите му минаха направо през нея. Съжалявам, професоре, просто не ни отпускат нужните средства напоследък, оправда се селяк. Знам, знам. Винаги е било така, докторе. Даже и по мое време, ако на човек му трябваше труп, трябваше да иде и сам да си го намери. Пък ако не можеше да се намери, като нищо се налагаше сам да си го създадеш. Сега всичко е толкова чистичко, толкова спретнато. Е, което си е вярно, вероятно и едно прясно яйце ще свърши същата работата, но къде тогава остава стилът? Чувам, че били направили машина, дето може да мисли, обаче за изящните изкуства никой не го еня. И ето с какво трябва да се задоволявам, един полунеграмотен посмъртен комуникатор и някакви двама случайни нещастници. Некромантията е изящно изкуство. Учуди се Влаго. Най-финото възможно, младежо. При най-малката грешка, духовете на отмъстителни мъртъвци може да нахлуят в главата ти през ушите и да ти издухат мозъка през носа. Влаго и Прелест дивна внезапно концентрираха поглед върху доктор Селяк, както стрелец се концентрира върху мишената си. Той размята ръце трескаво и набързо ги успокои. Не се случва чак толкова често. А какво прави красиво девойче като теб тук, а? Огоен отново се опита да хвана ръката на Прелест дивна. Нужен ми е превод на един амниански текст, обясни тя, като му се усмихна вдървено и разсеяно и стри ръка в роклята си. На жените тия дни им е позволено да се занимават с такива неща. Колко забавно! Едно от нещата, за които се разкаивам най-дълбоко е, че докато притежавах физическо тяло не се погрижих то да прекарва достатъчно време в компанията на млади дами. Влаго се оглеждаше за нещо, което би могло да служи като аварийна спирачка. Така де, трябваше да има нещо, което да прекъсне ритуала в случай на опасност от мозъчна експлозия. Той се присламчи до селяк и му изсъска. Всеки момент ситуацията ще се влоши драстично. Спокойно, мога да го прокудя обратно в немъртвата зона за секунда, прошепна селяк в отговор. И там няма да е в безопасност, ако тя си изпусне нервите. Веднъж я видях как прониза крака на един нещастник стока на обувката си и то докато пушеше цигара. А сега не е пушила от 15 минути и не ми се мисли на какво е способна. Но Прелест дивна просто извади големската ръка от чантата си и погледът на професор Огоен светна, привлечен от нещо по-интригуващо от романтичните закачки. Страстта има много лица. Той бързо взе ръката, което беше не по-малко изненадващо от спокойствието на Прелест дивна. Тогава Влаго осъзна, че реалната физическа ръка все още си лежи на земята до краката на професора, а това, което той държи, е нейният сребрист, полупрозрачен призрак. А, част от амниански голем, възкликна професорът. В лошо състояние, но изключително рядка находка. Вероятно изкопана на мястото, където се е намирал ам, да. Възможно е, отвърна Прелест дивна. Хе-ме, възможно значи. Огоен въртеше призрачната ръка. Вижте само колко е тънка. Лека като перо, здрава като стомана, докато огънят все още гори вътре в фигурата. Ненадминато постижение. Много е възможно някои от тези огньове още да горят, вметна Прелест дивна. След 60 000 години. Не ми се вярва, мадам. Аз съм на друго мнение. Това беше произнесено с специалния и тон, който излъчваше абсолютна увереност и заставяше хората да се съобразяват с нея. Влаго се беше упражнявал години наред, докато постигне такъв глас. Да не би да казваш, че някой амниански голем е оцелял до днес? Да. По-точно 4 голема, струва му се, потвърди Прелест дивна. Могат ли да пеят? Поне един от тях, да. Какво ли не бих дал да ги зърна преди да умра, въздъхна Огоен. Опита се да коментира Влаго. Образно казано, разбира се, Огоен го прекъсна с нервен жест. Мисля, че може да се уреди, увери го Прелест дивна. Междувременно записахме думите на песента им по слух с фонетичните руни на Будли. Тя извади от чантата си малък свитък и го подаде на професора. Той се протегна и проблясващият призрачен двойник на ръкописа се оказа в ръката му.
приличат на пълни безсмислици, макар че амниански яд винаги така изглежда на пръв поглед. Дайте ми малко време да поработя върху него. Значението на думите в амниански яд изцяло зависи от контекста. Да разбирам ли, че ти си ги виждала тези големи? Не. Тунелът ни се срути. Дори нашите големите, които копаеха, останаха напълно отрязани. Солената вода не позволява песента да се долови съвсем ясно, но имаме причини да смятаме, че заровените големи са необичайни. Вероятно са златни, каза Огоен и думите му оставиха след себе си напрегната тишина. В отговор Прелест дивна каза. О! Влаго затвори очи. Зад клепачите му златният резерв на Ангхморпорг маршируваше наоколо в пълното си сияние. Всеки, който изучава открива легендата за златните големи, обясни Огоен. Преди около 60 000 години някакъв шаман си поиграл с глината, оформил фигура от нея и открил как да й вдъхне живот. И това изобретение, видите ли, задоволило всичките им нужди. Правили дори големи в формата на коне. Никой след това не е успял да го постигне. При това амнианците не са умели да обработват желязо. Не са им били нужни неща като колела или сечива. Големи пасли стадата им и така ли платовете им. Амнианците обаче сами си изработвали бижутата, които изобразявали предимно сцени на човешки жертвоприношения и били неприятни на вид, във всеки смисъл на думата. Въображението им нямало граници в тази област. Какво да се прави, религиозна диктатура, професорът свира мене. Не знам защо, но явно нищо не подтиква боговете да покажат най-лошата си страна, както стъпаловидна пирамида. Така както казвах, те отлично умели да обработват злато. Дори обличали жреците си в злато. Нищо чудно да са направили и няколко златни голема. От друга страна златният голем може би е метафора, описваща колко ценни са били големите за амнианците. Когато хората искат да внушат реална стойност, винаги се сещат за злато. Има си хас, измърмори Влаго. А може и това да чист мит, без капка истина в него. Местоположението, където се е намирал градът е било проучвано много пъти, но никой не е откривал нещо повече от натрошени големи. Огоен се облегна назад и се настани удобно във въздуха. Той намигна на Прелест дивна. Може би вие сте търсили на друго място. Според една легенда, когато и последният човешки обитател на града загинал, големите навлезли в морето. Въпросителният знак висна във въздуха, натежал като истинска кука. Каква любопитна история, коментира Прелест дивна с безизразно лице. Огоен се усмихна. Ще се погрижа за превода на текста. А вие, разбира се, ще ме навестите отново утре. И добави нещо на неразбираем език. На Влаго това изобщо не му допадна, каквото и да означаваше. Фактът, че Прелест дивна се усмихваше широко, никак не подобряваше положението. Огоен изтърси още нещо на същия език. На вас случвало ли се, сър? Отвърна му тя през смях. Не, но имам отлична памет. Влаго се намръщи. Беше много по-доволен, когато тя се канеше да го усмърти повторно. Можем ли вече да тръгваме, попита той. Стажант младши чиновник на изпитателен срок Хамърсмит Найф наблюдаваше приближаването на госпожица Драперия с по-малко тревога, отколкото по-възрастните си колеги, само защото не беше работил тук достатъчно дълго, за да разбира какво му се пише. Старшата служителка постави листа хартия на бюрото му решително. Сумата беше оградена с зелено мастило, все още влажно. Според господин Непреклон, обяви тя с щипка задоволство, тези изчисления трябва да се повторят. Този път без грешка. И понеже Хамърсмит беше благовъзпитан младеж и понеже това беше едва първата му седмица на служба в банката, той отвърна. Добре, госпожице Драперия. После придърпа листа и чинно се зае да го преработи. Историята помни няколко версии на последвалите събития. В годините след този случай, чиновниците определяха банковия си опит в зависимост от това колко близо са седали, когато се е случил инцидентът. Доста се спореше по въпроса какво точно е било казано. Независимо какво твърдят някои версии, поне до насилие не се беше стигнало. Но това категорично беше денят, в който светът, или поне онази негова част, която включваше счетоводния отдел на банката, беше обърнат с главата надолу. Всички очевидци бяха съгласни, че Хамърсмит известно време проверявал изчисленията си. Казват, че дори извадил бележник, личен бележник, което само по себе си е нарушение, и известно време писал в него.
После, след 15 минути според едни или половин час според други, той се изправил, отишъл до бюрото на госпожица Драперия и заявил. Съжалявам, госпожица Драперия, но не откривам грешката. Проверих всичко и съм убеден, че сумата е точна. Той не повишил глас, но след думите му в помещението се възцарила пълна тишина. Всъщност, било повече от тихо. Стотици чиновнически уши така се напрягали да попият всеки звук, че паяците по тавана вероятно се усетили течението от притегления въздух. Младежът бил изпратен обратно на мястото си, да си провери сметките отново и да не губи времето на хората, но след още 10 или 15 минути госпожица Драперия отишла до бюрото му и се навела на драмото му. Почти всички очевидци са съгласни, че само след половин минута тя вдигнала листа, изтеглила молив от стегнатия кокнати лъси, наредила на младшия чиновник да стане, сама заела мястото му и известно време преглеждала числата. Изправила се. Отишла до бюрото на друг старши чиновник. Двамата заедно се втренчили в листа хартия. Бил привикан трети чиновник. Той преписал провинилите се колони с числа, поработил върху тях, вдигнал поглед и лицето му посърнало. Нямало нужда да го изричат на глас. До тогава вече всички били спрели работа, но господин Непреклон, високо на своето въртящо се бюро, все още бил задълбочен в числата пред себе си, както изглежда, си мърморил нещо под нос. Всички го усетили във въздуха. Господин Непреклон бил допуснал грешка. Най-старшите чиновници припряно се събрали в един ъгъл да обсъдят въпроса. Нямало никой по-висше стоящ, към когото да се обърнат. Господин Непреклон бил тяхната най-висша инстанция, вероятно превъзхождан единствено от неумолимия бог на математиката. Накрая оставили на нещастната госпожица Драперия, която само час преди това послужила за проводник на недоволството на главния касиер, да напише на документа: «Съжалявам, господин Непреклон, но ми се струва, че младежът е прав». Тя оставила този лист най-отдолу на новата камара документи, готови за проверка, и ги сложила в панера за входяща документация, когато той преминал покрай на нея на въртящото се бюро. След това леките изстъпки отекнали по пода, когато хлипаща притичала през цялата кантора, вмъкнала се в дамската туалетна и се отдала на пълен истеричен пристъп. Останалите служители се огледали тревожно, като древни влечуги, които виждат как на небето се появява второ слънце и става все по-голямо всеки ден, но нямат никаква представа какво трябва да направят по въпроса. Господин Непреклон винаги изчерпвал съдържанието на входящи панер доста бързо и изглежда оставали около 2 минути докато стигне до съобщението на дъното на камарата. Внезапно всички служители, като подаден сигнал, се втурнали към изхода. Е как ти хареса преживяването? Попита Влаго докато напускаха сумрачните коридори на университета. Нотка на раздразнение ли усещам? Попита Прелест Дивна. Ами, плановете ми за деня не включваха да си бъбря с 300 годишен мъртъв сатир. Мисля, че искаш да каже факир, пък и какво като е мъртъв, той е призрак, не труп. Той флиртуваше с теб. Не, само си мислеше, че флиртува. Явно поне теб е успял да убеди. Но ти обикновено подивяваш, ако хората се отнасят с теб така снисходително. Вярно е. Но повечето хора не говорят езици, толкова древни, че дори големите едва ги владеят. Ако се здобиеш с такъв талант, нищо чудно и ти да печелиш вниманието на дамите 3 века след смъртта си. Значи се задяваше с него, само за да си постигнеш целта. Прелест Дивна се закова на място и се завъртя към него. Ей, ти флиртуваш с хората постоянно. Омайваш целия свят. Това те прави интересен в техните очи. Защото ти си по-скоро циркаджия, отколкото крадец. Искаш да разиграваш целия свят, да му свириш по най-тънката струна. А сега аз си отивам вкъщи, защото имам нужда от вана. Както знаеш, едва тази сутрин се върнах от път. Тази сутрин, припомни си Влаго, открих, че един мой служител е подменил ума на друг служител с самосъзнанието на ряпа. Това добре ли е? Не съм сигурен. Всъщност, най-добре да проверя. Виж, денят беше натоварен и за двама ни. Ще пратя файтон да те вземе в 7:30, нали? Гепи откровено се забавляваше. До сега не се беше увличал твърде по четенето. Той, разбира се, умееше да чете, а също и да пише с приятен наклонен почерк, който хората намираха много изискан.
Винаги му беше допадал чистия четлив шрифт на Таймс и често, с помощта на ножица и лепило, се беше възползвал от него, за да състави онези послания, които привличаха внимание не с изящния си стил, а понеже изреченията им бяха изписани с изрязани от вестник думи, а ако Гепи имаше късмет и цели фрази. Но виж, четенето за удоволствие не беше сред любимите му занимания. До сега. Сега обаче се беше заел да чете усърдно и какво удоволствие изпитваше само. Беше невероятно на какво може да се натъкне човек, ако знае какво да търси. В момента той се чувстваше сякаш всички пропуснати просоколеги са му се струпали на куп. Чаша чай, преподобни? Попита някой наблизо. Въпросът беше зададен от закръглената дама, завеждаща архивния отдел на Таймс, която той беше спечелил веднага, що ми свали шапка. Тя имаше отчасти замисленото, отчасти изпълнено с купнеш изражение, характерно за всяка жена на определена възраст, която е решила да се уповава на боговете, понеже се е уверила многократно, че да се уповаваш на мъжете е напълно невъзможно. Благодаря ви, Жзестро, отвърна той широко усмихнат. Както е писано, една чаша подаяние е по-ценна от захвърлената кокошка. Тогава той забеляза, че дискретната сребриста брошка на гърдите е във вид на черпак, а обеците й представляват малки резени риба. Аха, свещените символи на богинята Ягна. Беше открил няколко материала за нея на страниците за религия. Напоследък нейната популярност беше нараснала лавинообразно благодарение на младия блещук. Беше започнала доста надолу в божествената иерархия като богиня на предметите, които се заклещват в чекмеджета, но вече се ширеше тенденцията да я почитат като богиня на изгубените каузи, област, която можеше да предостави отлични възможности за печалба на човек, който знае как да подходи в такава ситуация. Гепи отхвърли тази идея с въздишка, никога не беше добра идея да се въртят далавери, свързани с действащ бог, каквато беше Ягна, за да не би тя внезапно да измисли ново приложение на рибните филета. Пък и той скоро щеше да загърби тези занимания окончателно. Какъв умник се беше оказал този блещук? Хитър малък дявол? Това нямаше да приключи току така, о не. С този последен удар щеше да си осигури старините. При това планираше да доживее дълбоки старини, защото иначе. Имате ли нужда от нещо друго, преподобни? Попита жената с жив интерес. Чашата ми е препълнена, Жзестро, увери я Гепи. Жената доби загрижен вид. О, съжалявам, надявам се, че не ви е протекло по. Гепи внимателно положи длан върху чашата си. Имах предвид, че жен напълно удовлетворен, увери я той и това беше самата истина. Това беше цяло чудо, ни повече, ни по-малко. Ако он раздаваше чудеса така, с лека ръка, току виж Гепи наистина повярвал в него. Нещата се подреждаха от добре, по-добре, мислеше си той, докато жената се отдалечаваше. Онзи Сополанко не би могъл да извърти такъв номер без някоя и друго приятелче. Палачът със сигурност беше в играта, а вероятно и двама-трима надзиратели. Както беше потънал в размисли, той извади фалшивите си зъби с остро дрънване, изплакна ги в чая, попи ги с носната си кърпа и успя да се пребори да ги натика обратно в устата си секунди преди да чуе стъпките на жената отново да се приближават. Тя почти се тресеше от деликатна решителност. Простете, преподобни, мога ли да ви помоля за една услуга? Попита тя и порозовя от вълнение. Едай звено, Ездро. Иди недай за Могмен. Гепи обърна гръб и сред порой остри изштраквания и две отчетливи дрънвания завъртя протезите и ги нагласи, както трябва. Дяволски проклети! Защо му трябваше да ги измъква от устата на онзи старец, така и никога не можа да си обясни. Моля за извинение, Жзестро, малко зъбно недоразумение. Обясни той като се извъртя обратно и попи устни с кърпичката си. С Божията воля, моля, продължете. Като споменахте Божията воля, преподобни, в погледа на жената се четеше изключителната й нервност, аз принадлежа към малък дамски клуб, където си избираме, така да се каже, бог на месеца. Всеки месец избираме различен бог, богиня или. Ами, божество, на което да се покланяме, макар че се въздържаме да избираме такива, които се състоят предимно то зъби и пипала. След като прекараме един месец в молитви към дадения бог, се събираме да го обсъдим. Така де, понеже нали има толкова много богове? Хиляди? До сега не сме се спирали на ом, но ако бъдете така добър да ни изнесете една беседа следващият вторник, сигурна съм, че момичетата с удоволствие ще го изпробват.
В устата на Гепи пружините звъннаха, когато той разтегли устни в широка усмивка. «Как е името ви, Жзестро?» попита той. «Бърнис», отвърна тя. «Бърнис, Хаузър. Аха, значи си се отказала от фамилията на онзи мръсник, бившия ти. Браво, умно момиче», помисли си Гепи. «Каква чудесна идея, Бърнис», изчурлика той. «За мен ще е истинско удоволствие. Тя цяла засия. А, дали ще ви се намери някоя бисквитка, Бърнис?» допълни Гепи. Мадам Хаузър се изчерви. «Мисля, че имам няколко шоколадови», призна тя, сякаш споделяше огромна тайна. «Дано ядно разтресе чекмеджетата ви, Жзестро», подвикна Гепи след нея. «Чудесно», потри длани той, докато тя припкаше пред него, щастлива и поруменяла. Той прибра бележника в сакото си, облегна се назад и се заслуша в тиктакането на стенния часовник и деликатното похъркване на бездомниците, които обичайно се приютяваха в този офис, далеч от следобедната жега. Всичко тук беше тихо, спокойно и подредено, точно какъвто човек се надява да е животът му. Гепи беше открил личния си рок на изобилието. Сега трябваше да пипа много, много внимателно. Влаго притича под внушителните арки към ярката светлина в дъното. Посрещна го абсолютно идилична картина. Хюбърт стоеше пред глупари и от време на време потупваше някаква тръбичка. Игор издухваше едно от необичайните си стъклени творения над малката си пещ, а господин Мендиме, бивш бухлио Дженкинс, седеше на работната си маса с отнесено изражение. Влаго веднага усети надвисналата катастрофа. Нещо не беше наред. Нямаше значение какво точно, просто се усещаше една обща принципна нередност. Изражението на господин Мендиме никак не го успокои. Въпреки това човешкият ум, който оцелява като се бори с живота минута след минута, винаги търси начин да отложи сблъсъка с неизбежната истина. Влаго приближи работната маса като триеше ръце. «Как върви, Бух?» «Искам да кажа, господин Мендиме», попита той. «Готови ли сме вече?» «О, да», отвърна художникът с безрадостна малка усмивка на лицето си. «Ето на». На бюрото пред него лежеше обратната страна на образеца на първата официална доларова банкнота. Влаго и друг път беше виждал такива рисунки в детската градина, когато беше 4 годишен. Лицето на това, което вероятно трябваше да е лорд Ветинари, имаше две точки вместо очи и беше окичено с широка усмивка. Панорамата на пулсиращият от живот град Ангхморпорк изглежда се състоеше от множество квадратни къщи с по един квадратен прозорец във всеки ъгъл и една врата в средата. «Мисля, че е едно от най-добрите ми творения», заяви Мендиме. Влаго дружески го потупа по рамото и после решително се запъти към Игор, който вече беше добил отбранителен вид. «Какво си му направил?» Тросна се Влаго. «Превърнах го в една уравновешена личност, която не се разкъшва от тревоги, страхове и параноя», обясни Игор. Влаго огледа работното пространство на Игор, за което се изискваше храброст и здрави нерви. На плота забеляза стъкленица, в която плаваше нещо неясно. Влаго се вгледа по-отблизо, още една героична постъпка, когато човек се намира в среда с преобладаващо Игорово присъствие. Това не беше щастлива ряпа. Беше подпухнала, блъскаше се в стените на стъкленицата и от време на време се превърташе. «Разбирам», каза Влаго. «Но изглежда, когато си надарил нашия приятел с оптимистичния и уравновесен подход към живота, присъщ на една ряпа, не че искам да натяквам, изглежда си му прехвърлил и артистичните заложбина, няма да се поколебая да използвам тази дума отново, една ряпа. Но шега той е много по-щастлив в шопствената си глава. Убеден съм, но колко точно от него присъства в собствената му глава и каква част е придобила, наистина не ми се ще да се повтарям, характера на кореноплод». Игор обмисли въпроса за момент. «Като човек, отдаден на медицината, шър, аз винаги трябва да се съображавам ша това, което е най-добро жа пациента. В момента той е щастлив, доволен и няма никакви земни грижи. Кой би ще откажал от такова нещо, ша можа едното умение ришува добре?» Влаго дочу упорито тупкане. Ряпата се блъскаше в стената на буркана. «Това е интересен философски въпрос», съгласи се Влаго, като отново хвърли поглед към щастливото, макар и отнесено изражение на Мендиме. «Но се опасявам, че всички ужасни дреболии, които изброи, са били именно онова, което е съставило неговата личност». Нервното блъскане на зеленчука стана по-шумно.
Игор и Влаго преместиха поглед от стъкленицата към притеснително ухиления мъж. Игор, кой ще знае по-добре от теб какво точно ни прави такива, каквито сме? Игор се засмя чисто сърдечно. О, повярвайте ми, шър. Игор. Прекъсна го Влаго. Да, господарю, примири се, Игор. Върви, вземи проклетите жици, моля. Да, господарю. Влаго изкачи стълбите от мазето и се намери насред пълна паника. Госпожица Драперия, все още ронеща сълзи, го забеляза и токовете и чевръсто затракаха в негова посока. Трябва да направите нещо. Господин Непреклон изхвъркна от тук с викове и сега не можем да го намерим никъде. А защо го търсите? Попита Влаго и тогава осъзна, че е произнесъл въпроса на глас. Искам да кажа, по каква причина го търсите? Разказаха му. Докато госпожица Драперия обясняваше, Влаго имаше усещането, че само той не схваща къде е проблемът. Добре де, допуснал е грешка. Какво от това? Нали всичко се е изяснило? Вярно, срамота е, но все пак. И тогава той си припомни, че грешката е по-лоша от грях. Но това е пълна глупост, възрази неговият разум. Можел е просто да каже нещо като, виждате ли, дори аз допускам грешки, ако не внимавам. Затова всички винаги трябва да сме бдителни. Или е можел да им заяви, направих го, за да ви изпитам. Дори учителите в училище го правят понякога. Има поне дозина начини да се измъкнеш от такава ситуация. Но те са за хора, склонни да се измъкват. Не мисля, че господин Непреклон се е опитал да се измъкне от каквото и да било в живота си. Надявам се, че не е направил нещо. Неразумно, каза госпожица Драперия и извади измачкана кърпичка от ръкава си. Нещо. Неразумно, помисли си Влаго. Този израз хората използват, когато се опасяват, че някой може да реши да скочи в реката или да изгълта цялото съдържание на домашната аптечка наведнъж. Такива неразумни постъпки. Никога не съм срещал по-разумен човек, отбеляза Влаго. Да, той ние винаги сме му се чудили, честно казано, призна един чиновник. Искам да кажа, идва тук призори, а един от чистачите ми каза, че често оставал докъсно през нощта. Какво, бе, какво? Заболя ме? Госпожица Драперия, която го беше сръгала, сега му шепнеше нещо на ухо. Мъжът сякаш се смали и погледна Влаго смутено. Съжалявам, сър, изказах се не на място, измърмори чиновникът. Господин Непреклон е добър човек, господин Мустак, каза госпожица Драперия. Много усърден. Изглежда изисква същото усърдие от всички ви, отбеляза Влаго. Този опит да се покаже съпричастен с отрудените служители явно не подейства. Който го е страх от мечки, да не се хваща на хорото, отсече един от старшите чиновници и думите му бяха посрещнати с одобрителен шепот. Мисля, че искате да кажете, да не ходи в гората. Гладна мечка хоро не играе, се казва, когато. Половината главни касиери в равнините са започнали кариерата си в тази кантора, прекъсна го госпожица Драперия. Както и някои от управителите. А госпожица Ли, която е заместник управител на търговска банка Апслив Столат, получи длъжността заради препоръката, която и написа господин Непреклон. Обучен при Непреклон. Това се счита най-висш атестат. Ако имате препоръка от господин Непреклон, можете да влезете в която си поискате банка и ще бъдете назначен веднага. А ако решите да останете тук, заплащането е по-добро, отколкото където и да било другаде, добави друг чиновник. Защото той заяви на съвета, че ако искат най-добрите служители, ще трябва да платят подобаващо. Вярно, изисква много, обади се някой друг. Обаче чувам, че в банка Пайплърд ги командвал началник човешки ресурси. Стигнали се до там, аз винаги ще предпочета господин Непреклон. Той поне ме третира като истинска личност. Чувам, че оттатък им засичали колко време прекарват в клозета. Наричат го изследване на време движение, подхвърли Влаго. Вижте, господин Непреклон вероятно има желание да остане сам за момента. На кого се е развикал, на младежа, който е допуснал грешката ли? Или не я е допуснал, искам да кажа. Младият Хамърсмит, каза госпожица Драперия. Изпратихме го вкъщи, защото беше разстроен. И не, господин Непреклон не викаше на него. Не викаше на никого конкретно. Той просто. Тя се поколеба, докато търсеше точната дума.
Бръщолевеше безсмислици, изпревария служителят, който се беше изказал не на място, явно все още не способен да открие правилното място. Изобщо не знам защо така сте ме зяпнали. Вие всички го чухте. Изглеждаше сякаш е видял призрак. Чиновниците се щураха наоколо и се връщаха в офиса сами или по двама. По всеобщо мнение бяха претърсили навсякъде и мнозинството подкрепеше заключението, че трябва да излязъл през монетния двор, където все още цареше суматоха около монтажа на новата преса. Влаго не споделяше тяхното мнение. Банката беше стара. Всички стари сгради имаха какви ли не тайни проходи, а господин Непреклон беше работил в тази сграда от... От кога господин Непреклон работи тук? Попита ги той. По всеобщо мнение откакто свят светува, но госпожица Драперия, която се оказа изключително осведомена по всички въпроси, свързани с чисто нрав Непреклон, уточни, че са минали 39 години, откакто са го назначили в банката на 13 годишна възраст. Младият Непреклон чакал една цяла нощ на входните стълби председателят да дойде на работа и когато той се появил, Непреклон успял да го впечатли с ненадминатото си умение да борави с числа. Бил назначен като разносвач и се издигнал до главен касиер за 20 години. Не си е губил времето. Не се сдържа Влаго. Освен това никога не е отсъствал по болест, довърши госпожица Драперия. Е, може би днес му се полага малко почивка, заключи Влаго. Знаете ли къде живее той, госпожица Драперия? В пансиона на госпожа Кейк. Наистина. Това не е ли? Влаго се замисли кой от всички хрумнали му изрази да избере твърде скромно жилище. Той казва, че е напълно подходящо за един ерген, отвърна госпожица Драперия и избегна проучващия му поглед. Междувременно Влаго усещаше как денят му се изплъзва. Но те всички очакваха неговата реакция. Ако искаше да си запази авторитета, нямаше друг избор, освен да каже. Мисля, че е най-добре да отида и да проверя дали всичко с него е наред. Около него се разляха усмивки на облегчение. Той добави. Но някой вероятно трябва да дойде с мен. Все пак, вие го познавате по-добре. За разлика от мен, добави си той на ум. Ще си взема пълтото, каза госпожица Драперия. Думите изхвъркнаха скорострелно, само защото не успя да ги произнесе по-бързо. Глава 8. Както долу, тъй и горе, болката се възнаграждава, забележителен ум, тъжното минало на господин Непреклон, нещо в гардероба, чудесни пари, размисли върху лудостта, от Игор, врящият казан. Хюбърт замислено почука една от тръбичките на глупър. Игор. Повика той. Да, господарю, обади се Игор зад гърба му. Хюбърт подскочи. Мислех, че си чак при електрическите си клетки. Възкликна той стреснат. Бях, шър, а шега шън тук. Жа какво шън ви нужен? Свързал си всички клапи, Игор. Не мога да правя никакви промени. Да, шър, потвърди Игор равнодушно. Последствията биха били покъртителни, шър. Но аз искам да пренастроя параметрите, Игор, каза Хюбърт и между другото свали една непромокаема шапка от закачалката. Опашявам се, че това не е добра идея, шър. Вие поискахте да направя глупър възможно най-точен. Да, разбира се. Точността е от огромно значение. Ами, той е изключително точен, шър, каза Игор, явно притеснен. Възможно е да е прекалено точен. Това възможно развитие на нещата накара Хюбърт да потърси наоколо и чадър. Как е възможно нещо да бъде прекалено точно? Игор се огледа нервно преди да отговори. Имате ли нещо против да изоставя флъфленето за момент? Попита той. Че то възможно ли е? Да, шър. Та. Е. Да, сър, възможно е, но флъфленето е задължително, нали знаете, заради клановата принадлежност. Хората го очакват, както очакват да сме покрити с шевове. Но в случая си мисля, че обяснението ще ви се стори твърде сложно, та може поне флъфленето да ви спестя. Аха, ами, добре. Да го чуем тогава. Оказа се пространно обяснение. Хюбърт слушаше съсредоточено с зяпнала уста. По край ушите ме профуча терминът Cargo Cult звезда 1, последван от кратка дисертация върху хипотезата, че всяко количество вода, където и да е в пространството, знае точно къде се намира всичката останала вода. Някои интересни факти относно омрежения силикон и как той се променя в присъствието на сирене.
Ползата и вредата от морфичните резонанси в области с високи нива на фонова магия, истината за еднояичните близнаци, както и факта, че ако фундаменталната окултна максима както горе, тъй и долу е вярна, то вярно е и обратното, както долу, тъй и горе. Звезда 2. Звезда 1 карго-култ, религиозна практика, която обикновено се появява, когато традиционно племенно общество се сблъска за първи път с представители на по-развита култура. Култът изразява желанието на по-примитивното общество да се здобие с скъпоценния товар, карго, на по-развитата култура, чрез магия или религиозни ритуали, понеже посетителите се обожествяват. Бел. Прев. Звезда 2 става дума за втория принцип на херметизма, принципът на съответствието, каквото горе, това и долу, каквото долу, това и горе. Херметизмът е философско-религиозно течение, основано на текстове, приписвани на Хермес Трисмегист, представен като древноегипетски мъдрец и жрец. Бел. Прев. Последвалата тишина се нарушаваше само от ръмоленето на водата в глупари звука от молива на бившия бухльо, който рисуваше, сякаш от това зависеше животът му. Извинявай, имаш ли нещо против пак да почнеш да фъфлиш? Помоли Хюбърт. Не знам защо, но докато фъфлиш нещата някак не звучат толкова страшно. Разбираше, Шър. Така. Значи от думите ти излиза, че ако направя някоя промяна в глупър, това реално ще промени икономическия живот в града. Все едно глупър е магиосническа восъчна кукла, а аз държа и куклата, и иглите. Шъвшем вярно, Шър. Отлична аналогия. Хюбърт заби облещен поглед в кристалния шедьовър. Светлината в подземието постоянно се променяше, докато градската економика се просмукваше през стъклените тръбички, някои не по-дебели от косъм. Значи това не е просто модел на економиката, а нейно умалено копие. Двете са напълно идентични, Шър. Т. Е. Ако само веднъж замахна с чука, мога да хвърля града в пълен економически хаос? Точно така, Шър. Ще наредите ли да ви донеша чук? Хюбърт огледа шущящата, ръмоляща, пенеща се вътрешност на глупър с широко отворени очи. След това в гърлото му се надигна кикот, който бързо прерасна в громогласен смях. Ха-ха. Аха-ха-ха. Аха-ха-ха-ха. Ще ми донесеш ли чаша вода, моля? Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Смехът му секна внезапно. Това не може да е вярно, Игор. Така ли, Шър? Така ми. Погледни нашата стара приятелка, колба 244. Виждаш ли? Празна е. Вярно е, Шър. Вярно, вярно, разгорещи се Хюбърт. Колба 244 представлява златото в нашия собствен трезор, Игор. 10 тона злато не могат и така да се изпарят, нали? Ха-ха-ха-ха. Ако обичаш, донеси ми водата, за която помолих. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Усмивка за игра по устните на Козмо, които бяха опасно място за игра за нещо толкова невинно, като една усмивка. Всичките. Попита той. Е, поне чиновниците от счетоводния отдел, поясни е до тук. Всички вкупом са изсипали на улицата. Някои били облени в сълзи. Виж ти, истинска паника, промърмори си Козмо. Той погледна портрета на Ветинари, окачен срещу бюрото му, и беше убеден, че нарисуваното лице му намигна. Явно е имало някакъв проблем с главния касиер, сър. Господин Непреклон. Изглежда е допуснал счетоводна грешка. Казват, че нещо си мърморил, а после се втурнал навън през глава. Една част от служителите се върнали да го потърсят. Чисто нрав Непреклон е допуснал грешка. Не ми се вярва, коментира Козмо. Казват, че е избягал, сър. Козмо за малко да повдигне вежда без помощта на специалния механизъм. Ей, толкова му оставаше. Избягал. Влачил и огромни тежки торби с себе си. Обикновено така става. Доколкото знам, не, сър, отвърна е до тук. Това би било полезно. Козмо се облегна на стола си, свали черната рукавица за трети път този ден и протегна ръката си напред. Пръстенът наистина изглеждаше внушителен, особено в контраст с бледосиния цвят на пръста му. Някога виждал ли си банка под обсада, дръннот? Попита той. Виждал ли си как тълпата се бори да си спаси парите? Не, сър, отвърна е до тук, който отново беше почнал да се тревожи. Случаят с тесните бутуши беше, забавен, но виж, един пръст не би трябвало да има такъв цвят.
Гледката е просто покъртителна. Все едно гледаш как раци нападат и разкъсват жив кит, заседнал на брега, продължи Козмо, като въртеше ръката си, така че тъмното вде изпъква на светлината. Жертвата се гърчи в своята агония, но изходът е ясен. Ако се организира като хората, това е нещо наистина ужасно. Точно така би размишлявал ветеринари, ликуваше Козмо в душата си. Плановете могат да бъдат осуетени. Човек не може да планира бъдещето. Единствено самонадеяните глупаци си губят времето с планиране. Мъдрият човек направлява събитията. Като директор на банката и, разбира се, загрижен гражданин, продължи Козмо с замечтан глас, мисля, че е време да напиша писмо до Таймс. Да, сър, както кажете, съгласи се и до тук. А дали ще желаете да повикам бижутер, сър? Чувам, че има ли чудесни малки клинове, които... Болката се възнаграждава, дръмнот. Усещането изостря ума ми, той отново нахлузи ръкавицата. Дано. И тогава Елидо тук се отказа. Беше направил всичко по силите си, но Козмо се беше заинатил сам да се погуби и всичко, което един разумен човек можеше да направи в такъв момент, беше да изкара колкото може повече пари от ситуацията, а после да се умее да остане жив достатъчно дълго, та да си ги харчи. Късметът отново ми се усмихна, сър, каза накрая той. Щеше му се да има повече време, но времето явно изтичаше. Така ли? Какво намери този път? Новата идея, по която работех. Тази, която глътна толкова пари? Да. Мисля, че мога да ви осигуря шпагата на ветеринари, сър. Тази, която е прикрита в бастуна? Точно така, сър. Доколкото знам, острието никога не е било изтеглено с гняв. Да, но той не го изпуска от поглед. Не съм казвал, че ще е лесно, сър. Нито евтино. Но след като вложих огромни усилия, мисля, че вече виждам начин, увери го Елидо тук. Казват, че острието е изковано от желязото, извлечено от кръвта на 1000 мъже. И аз така съм чувал, сър. Ти виждал ли си го? Само за момент, сър. За първи път, откакто работеше за него, Елидо тук усети съжаление към Козмо. В гласа му се долавяше такъв купнеж. Той не искаше да заеме мястото на ветеринари. В града имаше доста хора, които се надяваха да заемат мястото му, но Козмо не беше от тях. Той искаше да бъде ветеринари. Как изглеждаше? Попита Козмо жадно. Отровата на желанието трябва да беше завладяла ума му. Но пък той си беше пропит с отрова поначало. Току виж двете отрови си допаднали. Ами, дръжката и ножницата приличат на вашите, но по-износени. Острието обаче е сиво и изглежда. Сиво? Да, сър. Изглежда древно и леко грапаво. Тук-там, когато светлината пада под правилния ъгъл, по него се забелязват малки червени и златни точици. Лично на мен ми се стори страховито. Тези точици сигурно са остатък от кръвта, съобрази Козмо. Или пък, да. Напълно е възможно това да са впримчените души на онези, които са загинали, за да бъде изработено това злокобно острие. Не бях се замислил по въпроса, сър, отвърна и до тук, който две вечери беше обработвал едно ново острие с помощта на хематит, бронзова четка и няколко химикала и му беше придал такъв вид, сякаш всеки момент може само да скочи към гърлото на противника. Дали ще успееш да го вземе до вечера? Мисля, че да, сър. Разбира се, няма да е лесно. И ще са нужни още средства, без съмнение, коментира Козмо, доста по-прозорливо, отколкото Елидо тук очакваше в настоящото му състояние. Помислете само колко подкупи трябва да раздам, сър. Той изобщо няма да е щастлив, когато открие липсата, а би отнело твърде дълго да се изработи точно копие. Да, разбирам. Козмо отново дръпна черната ръкавица и огледа ръката си. Беше почнал да забелязва зеленикав оттенък в цвета на пръста си и се чудеше дали в пръстена няма медни примеси. Но затова пък розовите, почти ярко-червени линии, които криволичеха нагоре по ръката му, я правеха да изглежда пръщяща от здраве. Да, донеси ми шпагата му, мърмореше си той, докато въртеше ръката си, така че да улавя светлината от лампите. Струваше му се странно, че не усеща никаква топлина по пръста си, но това нямаше значение. Бъдещето вече се очертаваше съвсем ясно пред него. Обувките, шапката, пръстенът, шпагата.
Несъмнено, докато Козмо постепенно се намества в пространството, обичайно заемано от ветинари, той, нещастникът, ще се усеща все по-слаб и объркан и ще почне да допуска грешки. Да, погрижи се, Дръмнот, разпореди се Козмо. Хавлок, лорд ветинари стисна горната част на носа си с два пръста. Денят се беше оказал изключително дълъг и явно го очакваше дълга нощ. Мисля, че имам нужда от кратка почивка. Давай да приключваме, каза той. Дръмнот отиде до заседателната маса, върху която бяха подредени няколко издания на Таймс, тъй като негова светлост държеше да следи какво хората си мислят, че се случва. Ветинари въздъхна. Винаги се намираха хора, които имаха да му казват нещо важно. Само в последния час се беше изредила цяла сюрия, всеки воден от свои си мотиви, за да получи признание, за да получи пари, за да си спечели насрещна услуга, от чиста злоба или, в няколко крайно подозрителни случая, от дълбока и искрена загриженост за общественото благо. За съжаление, всички предоставени сведения не се явяваха реален информационен масив, а една огромна камара от дребни, непроверени фактчета, от която с огромни усилия би могла да се извлече някаква информация. Секретарят положи на бюрото пред ветинари вестник, внимателно сгънат на нужната страница и място, така че да се вижда само неголям квадрат, разграфен на множество по-малки квадрати, някои от които съдържаха цифри. Днешното джиканно муда, сър, оповести Дръмнот. Ветинари го разгледа за няколко секунди и го върна на секретаря. След това патрицият затвори очи и забарабани с пръсти по плота на бюрото си за момент. Хеме. 963174. Дръмнот чевръсто записваше числата, които господарят му изреждаше. 8423. Сигурен съм, че използваха същия ребус минали месец. Беше понеделник, струва ми се. 17 секунди, сър, уведоми го Дръмнот, чието молив все още дописваше поредицата. Добре де, денят беше изморителен, оправда се ветинари. Пък и какъв е смисълът? Лесно е да надхитриш числата. Те не могат да ти отвърнат. Виж, съставителите на кръстословици, те са наистина лукави. Кой би могъл да предположи, че Писткси е древно ефебиански държач за игли, издялан от кост? Вие, очевидно, сър, отвърна Дръмнот, като внимателно подреждаше папките по бюрото. Управителят на Кралския художествен музей за ефебиански антики, съставителят на ребуси в Таймс и госпожица Грейс Сладкодумна, която държи зоомагазина на Забулената алея. Трябва да държим под око този зоомагазин, Дръмнот. Жена с такъв забележителен ум да си прекарва времето като продава кучешка храна, вижда ми се съмнително. Разбирам, сър. Ще си отбележа. Между другото, радвам се, че новите ти ботуши най-после спряха да скърцат. Благодаря, сър. Наистина, чудесно улегнаха. Ветинари се загледа замислено в папките пред себе си. Господин Непреклон, господин Непреклон, господин Непреклон, каза той. Тайнственият господин Непреклон. Без него Кралската банка би била в много по-тежко положение, отколкото и се е случвало да бъде. А сега, с неговото напускане, тя вероятно ще рухне. Всичко се върти около него, води се по неговия ритъм. Старият Охол се страхуваше от него, сигурен съм. Казваше, че според него Непреклон е. Ветинари не се доизказа. Сър, подкани го Дръмнот. Нека просто приемем, че той всячески се е доказал като образцов гражданин, каза вместо това ветинари. Миналото е опасна територия, нали така? Все още нямаме отворено досие на негово име, сър. Никога не е привличал внимание. Единственото, което знам със сигурност е, че е пристигнал тук като дете, с фургон, собственост на пътуващи счетоводители. Ама как така пътуващи? Като врачките и калайджиите? Попита удивен Влаго, докато файтонът ги люлееше по все по-тесните и тъмни улички. Предполагам, че може и така да се каже, съгласи се госпожица Драперия, но сравнението явно не й допадна. Те правят дълги, как да кажа, обиколки. Маршрутът им минава високо в планините. Там където спрат, извършват счетоводни услуги за малки местни фирми, помагат на хората да си изчислят данъците, такива неща, тя прочисти гърло. Някои пътуват с целите си семейства. Вероятно водят чудесен живот. Всеки ден, нов тефтер, кимна Влаго с разбиране. А нощем, щастливо опиянен избира, счетоводителите танцуват полка под звуците на акордеона.
Така ли? Попита госпожица Драперия неуверено. Не знам, но за тяхно добро се надявам да е така, отвърна Влаго. Във всеки случай обяснява доста. Явно е имал амбиции. Защото по пътя, на какво друго е могъл да се надява, освен да му дадат да управлява фургона. Бил е на 13, госпожица Драперия шумно си издуха носа и обърна обляно в сълзи лице към Влаго. Толкова е тъжно. Нещо ужасно се е случило в миналото му, господин Мусташ. Казват, че един ден някакви мъже дошли в банката и поискали. Ей гона, пансионът на госпожа Кейк, извика кочияшът и рязко дръпна юздите. Той прави 11 пенса и хич не ме молете да ви чакам, щото тукашните апаши ще качат добичето на тухли и ще му отмъкнат подковите, докато се огледам. Вратата на пансиона им отвори най-обилно покритата с коса жена, която Влаго изобщо беше виждал, но в района на Брястовата улица човек се научава да не обръща внимание на такива неща. Всички знаеха, че госпожа Кейк приема новопристигналите в града не мъртви и им осигурява сигурен, спокоен подслон, докато успеят да се изправят на краката си, колкото и на брой да бяха въпросните крака. Госпожа Кейк. Попита Влаго. Майка е на църква, отвърна жената. Предупреди ме да ви очаквам, господин Мустак. Доколкото знам имате наемател на име Непреклон. Банкерът. Стая 7 на втория етаж. Но мисля, че не е тук в момента. Да не би да му се е случило нещо лошо? Докато Влаго обясняваше ситуацията, той забеляза как в сенчестата вътрешност на сградата множество врати се отварят, колкото някой да надникне иззад тях. Въздухът беше изпълнен с острата миризма на дезинфектант. Госпожа Кейк считаше, че чистотата е по-възвишена и следва да се съблюдава по-строго от каквато и да било божественост. Освен това, ако не беше все проникващата миризма на бор, половината и наематели биха подивели от миризмата на другата половина. И насред тази обстановка беше скътена безличната малка стая на господин Непреклон, главен касиер. Жената, която сподели, че името е Людмила, неохотно се съгласи да им отключи с универсален ключ. Той е един от най-добрите ни клиенти, каза тя. Никога не ни е създавал проблеми. Един поглед беше достатъчен да се възприеме цялото помещение. Тясна стая, тясно легло, чисти дрехи, окачени по закачалки на стените, комплект кана и леген за миене, несъразмерно огромен гардероб. С времето хората са склонни да събират какви ли не дреболии. Явно това не важеше за господин Непреклон. Освен, разбира се, ако не беше струпал всички събрани дреболии в гардероба. Повечето ви постоянни наематели са немър. Алтернативно живи, рязко го прекъсна Людмила. Да, разбира се. Затова, разбирате ли, чудно ми е. Защо господин Непреклон живее тук? Господин Муфтак, какво намеквате? Намеси се госпожица Драперия. Трябва да признаете, че това е доста необичайно, защити се Влаго. И понеже тя вече беше достатъчно разстроена, той реши да не добавя, няма нужда да намеквам каквото и да било. Фактите сами говорят. Висок. Мрачен. Пристига на работа преди изгрев, тръгва си след залез слънце. Господин Каприс ръмжи по него. Има мания да брои и да изпипва най-дребните детайли. От самото му присъствие хората деликатно ги побиват тръпки, заради което пък се чувстват леко гузни. Спи на дълго тясно легло. Живее в пансиона на госпожа Кейк, който е известно свърталище на вампири. Никак не е трудно да се навържат фактите. Това да няма нещо общо с мъжа, дето го посети онази вечер? Попита Людмила. Кой мъж имате предвид? Не си каза името. Каза само, че му бил приятел. Беше облечен в черно и носеше черен бастун с дръжка във вид на сребърен череп. Мама каза, че не бил стока. Обаче, счете за нужно да уточни Людмила, което е вярно, мама казва същото за повечето хора. Каретата му също беше черна. Не вярвам да е бил лорд ветеринари. О, не. Мама на него много му се радва. Казва само, че трябва да беси повече хора. Не, той беше доста по-набит. Така значи. Благодаря ви, мадам. Може би е най-добре да тръгваме. Между другото, дали случайно не ви се намира ключ за гардероба? Няма ключ. Той сложи нова ключалка преди няколко години, но мама не възрази, защото никога не ни е създавал проблеми. Изглежда е магическа, от ония дето ги правят в университета, обясни Людмила, докато Влаго оглеждаше ключалката. Проблемът с проклетите магически ключалки беше, че
че всичко би могло да служи вместо ключ, от някоя дума, до докосване. Странно, че всичките му дрехи са окачени по стените, не мислите ли? Каза той и се изправи. Людмила веднага го скастри. Тук не използваме думата странно. Различно нормално. Предложи Влаго. Може, съгласи се Людмила, но в очите й се четеше предупреждение. Кой изобщо може да каже кое е нормално в този свят? Някой, чието ногти не се удължават видимо, когато е раздразнен, би могъл да мине за нормален, помисли си Влаго. Е, ние ще се връщаме в банката. Ако господин Непреклон се появи, моля предайте му, че го търсим. И се тревожим за него, добави бързо госпожица Драперия, а после покри устата си с ръка и видимо се изчерви. Исках просто да изкарам малко пари, мислеше си Влаго, докато водеше треперещата госпожица Драперия обратно към район, където файтоните се престрашаваха да се приближат. Мислех, че животът на банкера представлява доходоносна скука, нарушавана от някоя и друга огромна пура. Вместо това се оказах в различно нормална ситуация. Единствените здравомислещи индивиди в банката са Игор и Ряпата, но за Ряпата не съм сигурен. Той остави под смърчащата госпожица Драперия в дома и на улица. Желан сапун и обеща да я извести веднага, щом чуе нещо за господин Непреклон. След това файтонът го откара до банката. Нощната охрана вече се беше появила, но повечето чиновници още не си тръгваха, явно неспособни да решат как да постъпят в тази необичайна ситуация. Присъствието на господин Непреклон за тях беше неотменно, като колоните на сградата. Значи Козмо го е посетил. Не ще да е било от желание да види стария си приятел. Но тогава защо? За да го сплаши? Е, да, физическата саморазправа би изплашила всеки го. Но може би ставаше въпрос за нещо по-сложно. Може би Козмо беше подхвърлил нещо като «Ще кажем на всички, че си вампир». Единственият разумен отговор на такава заплаха би бил «Заврисия, където слънце не огрява». Тя може би би притеснила някого преди 20 години, но сега в града имаше доста вампири, изнервени до краен предел, носещи черната лента, символ на обета им да не пият кръв, и изобщо водещи, поради липса на по-точна дума, обикновен живот. Обществото като цяло не възразяваше. Ден след ден вампирите присъстваха в града без да създават проблеми, така че хората постепенно приемаха, че ситуацията е нормална. Различно нормална, но все пак нормална. Вярно, господин Непреклон беше предпочел да не разгласява миналото си, но едва ли някой би решил да го линчува заради това. Все пак, той беше прекарал последните 40 години, затворен в своята банка, отдаден на счетоводни сметки. Но може би той виждаше нещата по-различно. Това, което обичайно минаваше за здрав разум, вероятно беше далеч под стандартите, които Непреклон сам си беше поставил. Влаго не чу стъпките на Гладис. Просто усети присъствието и зад себе си. Тревожих се за вас, господин Мустак, избоботи тя. Благодаря, Гладис, отвърна той предпазливо. Ще ви приготвя сандвич. Вие харесвате моите сандвичи. Много любезно от твоя страна, Гладис, но госпожица Добродуш ще ми прави компания на вечеря в апартамента ми. Блясъкът в очите на голема помръкна за момент, а после заискри по-ярко. Госпожица Добродуш. Да, тя беше тук тази сутрин. Дама. Тя е моята годеница, Гладис. Предполагам, че често ще я виждаш тук. Годеница, произнесе Гладис. А, разбира се. Тъкмо в момента чета 20 съвета за незабравима сватба. Очите й пак потъмняха. Тя се завъртя и тежко се отправи към стълбите. Влаго се почувства като злодей. Добре де, той може и наистина да беше злодей, но това не му помагаше да се почувства по-добре. От друга обаче тя, той, по-дяволите. То. Гладис беше типичен пример на заблудена женска солидарност. Какво изобщо би могъл да направи той срещу такава сила? Не, най-добре прелест дивна да се погрижи за този проблем. Той забеляза, че един от старшите чиновници се опитва да привлече вниманието му. Да. Обърна се Влаго към него. Какво има? Какво ще наредите да правим, сър? Как се казваш? Плюнка, сър. Робърт Плюнка. Защо питаш мен, Боб? Защото председателят е куче, сър. Трябва да се заключи трезорът из счетоводните офиси, а всички ключове са у господин Непреклон. Робърт, ако не възразявате, сър. Има ли резервни ключове?
Възможно е да са в офиса на председателя, сър, отвърна Плюнка. Виж, Робърт, искам да се прибереш и да се наспиш спокойно. Аз лично ще открия ключовете и ще превъртя всяка ключалка, която открия. Сигурен съм, че господин Непреклон ще се появи утре, а ако отново го няма, ще свикаме съвещание на старшите чиновници. Така де, ха-ха, вие всички сигурно сте наясно какво трябва да се прави. Е, да, разбира се. Само че. Ами. Обаче. Чиновникът не се доизказа. Обаче, няма втори господин Непреклон, довърши Влаго вместо него на ум. А господин Непреклон вероятно прехвърляше своите отговорности на подчинените си, с същата готовност, с която Стрида би танцувала танго. Какво, подяволите, щяха да правят без него? Служителите още не са си тръгнали. Значи дори на банкерите им се налага да работят докъсно, чу се глас от към вратата. Чувам, че пак си оплескал нещата. Това, разбира се, беше прелест, дивна и, разбира се, имаше предвид. Здравей, радвам се да те видя. Изглеждаш зашеметяващо, каза и Влаго. Да, знам, отвърна тя. Какво става? Файтунджията ми каза, че персоналът ти напуснал банката в купон. По-късно Влаго си мислеше, точно в онзи момент нещата се бяха объркали. Човек трябва да обуздава слуховете, преди да са плъзнали навсякъде. В онзи момент той трябваше да съобрази как е изглеждало отстрани това масово бягство на персонала от банката. След това трябваше да се втурне през глава към офиса на Таймс, да хване юздите о време и да извърти нещата в правилната посока без да губи никакво време. Но прелест дивна наистина беше изглеждала зашеметяващо. Пък и какво толкова се беше случило, нервите на един служител не бяха издържали и той беше напуснал сградата. Какви заключения биха могли да си извадят хората от подобна случка? Отговорът, разбира се, беше, какви ли не. Той усети нечие присъствие зад гърба си. Господин Муштак, шър. Влаго се обърна. Видът на Игор беше дори по-отблъскващ, след като миг преди това пред погледа му се беше намирала прелест дивна. Игор, моментът наистина не е подходящ. Подхвана Влаго. Знам, че присъствието ми извън подземието е недопустимо, шър, но господин Менди ме кажва, че ришунката му е завършена. Изглежда чудесно. Това пък какво беше? Зачуди се прелест дивна. Мисля, че почти успях да схвана две думи. О, долу в мазето има един човек, който в момента проектира първата доларова банкнота. За книжните пари. Така ли? Това бих искала да го видя. Сериозно. Гледката наистина беше забележителна. Влаго огледа образците за предница и гръб на банкнотата. Под наситено бялата светлина, осигурена от Игор, те изглеждаха плътни като сладкиш от сливи и по-сложни от джуджешки договор. Ще изкараме толкова много пари, каза Влаго на глас. Отлична работа, Бух. Господин Менди ме. Мисля да си запазя името Бухльо, осведоми го художникът нервно. Все пак, достатъчно е да се смени само фамилията. Ама, разбира се, съгласи се Влаго. Сигурен съм, че градът гъмжи от хора на име Бухльо. Той погледна Хюбърт, който, качен на стълба, се взираше в стъкларията безутешно. Как върви, Хюбърт? Попита Влаго. Парите продължават ли да се движат по разписание? Какво? О, да, чудесно! Чудесно, чудесно, отвърна Хюбърт и за малко да се изтърси с все стълбата, докато припряно слизаше от нея. Той огледа прелест дивна с изражение на смъртна паника. Хюбърт, това е прелест дивна добродуш, каза Влаго, преди домакинът им да хукне да се спасява. Тя е моя годеница. Тя е жена, допълни той, като прецени смутения поглед от среща. Прелест дивна протегна рука и каза. Здравей, Хюбърт. Хюбърт се втренчи в нея. Всичко е наред, Хюбърт, можеш да изтиснеш ръката, увери го Влаго. Хюбърт е икономист. Това е същото като алхимик, но не толкова разрушително. Значи си запознат с законите на паричния поток, Хюбърт. Попита прелест дивна и разтърси отпуснатата му ръка. Накрая Хюбърт изглежда си възвърна дар слово. Заварих 1097 съединения, каза той. И издухах закона за намаляващите обороти. Сигурна съм, че никой друг преди теб не е съумял да го постигне, коментира тя. Хюбърт се оживи. Значи не било толкова трудно? Ние тук не правим нищо нередно, да знаете. Увери я той. Убедена съм,
че е така, отвърна Прелест, дивна и опита да си измъкне ръката. Обаче можем да проследим всеки долар в града. Възможностите са безкрайни. Но, ние, разбира се, по никакъв начин не нарушаваме естествения ред. Това е чудесно, Хюбърт, каза тя и задърпа по-силно. Естествено, има още неща за доизпикване. Но ние много се стараем. Не е като нещо ужасно да се е случило, само защото ние тук сме отворили някой клапан, нищо подобно. Колко вълнуващо! Прелест дивна подпря свободната си ръка на рамото на Хюбърт и накрая успя да се измъкне от неговата мъртва хватка. Ние ще тръгваме, Хюбърт, обади се Влаго. Продължавай все така. Гордея се с постиженията ти. Наистина ли? Искрено се очуди Хюбърт. Господин Козмо смята, че съм лут и искаше леличка да изхвърли глупър на буклука. Типично назадничаво, старомодно мислене, отвърна Влаго. Та ние живеем във века на аншоата. Бъдещето принадлежи на хората като теб, които знаят кое как се случва. Така ли? Попита отново Хюбърт. Запомни ми думите, увери го Влаго и бързичко поведе Прелест дивна към изхода. След като си бяха тръгнали, Хюбърт подуши дланта си и потръпна. Приятни хора, не мислиш ли? Нешъмнено, господарю. Хюбърт вдигна поглед към блещукащите, ръмолящи тръби на глупър, чинно отразяващи чрез своите потоци приливите и отливите на парите в града. Само един добре премерен удар можеше да разтърси целия свят. Беше непоносима отговорност. Игор се присъедини към него. Тишината беше нарушавана само от плацикането на икономиката. Какво ще правя сега, Игор? Попита Хюбърт. У дома имахме една пошловица, отвърна Игор. Едно какво? Пошловица. Ако не искаш да ще имаш чудовище, не дърпай шалтера. Игор, според теб аз лут ли съм? Много велики мъже, шабили изчитани луди, господин Хюбърт. Дори доктор Ханш подем ще опитваха да го изкарат му побъркан. Но питам вяш, би ли могъл лут човек да изобрети революционния екстрактор за живи мъжъци? Хюбърт напълно ли е? Нормален? Попита Прелест дивна, докато се изкачваха по мраморните стълби към апартамента на Влаго. Ако питаш вманиачените по работата си хора, които не подават нос навън, съвсем си е нормален, даже, отвърна Влаго. Държа се сякаш не е виждал жена преди. Просто не е свикнал да си има работа с неща, за които никой не предоставя указанията за ползване, обясни Влаго. Ха! Възкликна Прелест дивна. Типично по-мъжки. Изкарва миниатюрна заплата, работейки за големи, помисли си Влаго. Търпи нагли графити и струшени витрини заради големите. Запилява се насред пущинака и спори с влиятелни хора. Всичко заради големите. Да е чула дори дума по въпроса от мен? Не. Защото Влаго се беше запознал с указанията. Бяха стигнали неговия етаж. Прелест дивна подуши въздуха. Усещаш ли? Не е ли божествен този аромат? Попита тя. Такава миризма може да превърне и заек в хищник. Агнешка главичка, каза Влаго безрадостно. Само за бульона, успокои го Прелест дивна. Всички меки, пихтиести части се отстраняват предварително. Няма страшно. Ти сигурно се мусиш, заради онзи стар виц. Какъв стар виц? Е как? Отива едно момче при месаря и казва, мама каза да ми дадеш една агнешка главичка, ама и остави очите, че да ни изгледа до края на седмицата. Е, хайде де, не схващаш ли? Използват гледам с двоен смисъл, като виждам и като грижа се за. Просто си мисля, че не е честно спрямо овцете, това е. Виж ти, значи нямаш проблем да ядеш едри сочни животински мръвки, стига да не е очевидно от коя част на животното произхождат, но смяташ, че не е честно да се ядат останалите части? Да не си мислиш, че ако изхвърлиш главата тя ще си помисли, е, поне на мен ми се размина. Ако се замислиш, колкото повече изяждаме от едно животно, толкова по-голяма услуга правим на вида като цяло, защото толкова по-малко от тях се налага да умират. Влаго бутна двойните врати навътре и отново го налегна усещането за нередност. Този път то се дължеше на отсъствието на господин Каприз. Обикновено той се излежаваше в панера си, готов да посрещне Влаго шумно и лигаво. Но сега панерът беше празен. Освен това стаята изглеждаше някак по-широка, понеже и Гладис не се виждаше никъде. На пода лежеше малък син на шийник. Въздухът беше изпълнен с миризма на варено месо. Влаго се втурна по прохода към кухнята,
където завари Гладис, изправила внушителната си снага до печката и съсредоточила поглед върху потракващия капак на огромен казан. Мътна пяна се процеждаше изпод капака и капеше върху печката. Гладис се извърна, когато забеляза Влаго. «Приготвям ви вечерята, господин Мустак». Мрачните пипала на предчувствието заиграха параноичен танц в ума на Влаго. «Ако обичаш, остави черпака и се отдалечи от печката», каза и Прелест дивна. Влаго не беше усетил, кога тя се беше озовала до него. «Готвя вечерята на господин Мустак», отвърна Гладис с тон, в който се долавяше непокорна нотка. На Влаго му се струваше, че мехурчетата на мръсната пяна набъбват. «Да, изглежда е почти готова», продължи Прелест дивна. «Затова бих искала да й хвърля един поглед, Гладис». Последва тишина. Гладис. В едно непрекъснато движение големът остави черпака и отстъпи, половин тон жива глина, движеща се леко и безшумно като дим. Прелест дивна внимателно повдигна капака и потопи черпака в кипящото съдържание на казана. Влаго усети, че нещо го драска по бутуша. Погледна надолу и срещна загрижения поглед на господин Каприз. После вдигна очи към обекта, който в момента изплуваше от бульона, и осъзна, че поне 30 секунди не си е поемал дъх. В този момент в кухнята се втурна Пеги. «О, ето те къде си, немирник такъв!» Извика тя и вдигна малкото куче. «Можете ли да си представите, измъкнал се и слязал чак до хладилното помещение?» Тя огледа обстановката, като отмяташе косата от челото си. «Гладис, нали ти казах да махнеш тенджерата от огъня, когато почне да ври?» Влаго върна поглед върху черпака и сред внезапно обзелото го облегчение осъзна, че няколко отделни необичайни факта се борят да привлекат вниманието му. «Заемам тази служба само от седмица. Човекът, от когото буквално завися, избяга от тук с крясъци. Ще бъде разобличен като престъпник. Това е Агнешка главичка». И, благодарение на съобразителния Еймсбъри, очите й бяха прикрити с тъмни очила. Глава 9. Гепи се бори с зъбите си, теологични размисли, на това му се казва забавление, вълшебната играчка на господин Каприз, дневниците на сър Джошуа, навлизане в банкерството. Взлом, полицейски умове, какво за златото? Гепи загрява, професор Угоен се завръща, уви, Влаго си брои благословиите, върху лакът е разкрит, с плод, отразява се чудесно, време за молитви. Извинете ме, преподобни, но е време да затваряме, гласът на мадам Хаузер наруши съня на Гепи. Сутрин отваряме в 9, добави тя с неприкрита надежда. Гепи отвори очи. Топлата зала и равномерното тиктакане на стенния часовник го бяха приспали. Мадам Хаузер стоеше пред него, но не великолепно гола и розова, както в съня, който беше прекъснала, а облечена в семпло кафяво пълто и с неподходяща шапка с пера. Внезапно разбуден, Гепи зарови в джобовете си заченетата. Не смееше да ги оставя да се ширят в устата му, когато е заспал. Обзет от непривично смущение, той се извърна, докато се бореше да ги вкара в устата си, а после и да ги вкара в правилното положение. В отчаянието си, той ги измъкна и няколко пъти яростно ги удари в подлакътника на стола, за да пречупи ината им, преди отново да ги натика в устата си. «Ушк!» каза Гепи и сам се зашлеви през лицето. «Благодаря ви, мадам», успя да произнесе накрая, като попиваше устата си с кърпичка. «Съжалявам, че станахте свидетел на тази гледка, жаклевам се, собствените ми зъби ще ме превърнат в мъченик». «Не исках да ви безпокоя», продължи мадам Хаузер, чието ужасено изражение вече избледняваше. «Предположих, че имате нужда от сън». «Не сън, мадам, а съзерцание», поправи Гепи и се изправи. «Бях се отдал на размисли за пропадането на неправдата и възхода на божественото. Понеже не е ли писано, че последните ще станат първи, а първите последни?» «Да знаете, мен това винаги малко ме е притеснявало», призна си мадам Хаузер. «Така де, какво ще стане с хората, които не са точно първи, ама и не са съвсем последни? Нали се сещате? Тези, дето правят каквото могат, но се движат някъде по средата». Тя се запъти към вратата, с което му подсказа, че трябва да я последва, макар и не толкова деликатно, колкото и се искаше. «Действително, Бърнис, каква главоблъсканица», Гепи тръгна след нея. «Светите текстове не споменават нищо по въпроса, но аз съм убеден, че...» Гепи сбърчи чело. Рядко го бяха вълнували религиозни въпроси, а този беше особено заплетен.
Той обаче бързо съобрази как да продължи, сякаш цял живот само това беше правил. Мисля, че те ще продължат да се движат все така по средата, но вероятно в противоположната посока. Ще тръгнат назад към последните. Притесни се тя. Да, скъпа моя, но припомнете си, че тогава те ще са станали първи. Ама, разбира се, не ми беше хрумвало. Това май е единственият начин да се подредят нещата, освен ако първоначалните първи не решат да изчакат последните да ги настигнат. Това вече би било истинско чудо, съгласи се Гепи, докато тя заключваше вратата. Вечерният въздух беше остър и неприятен. Следуюта на вестникарския архив идеята за поредна нощ, прекарана в долнопробния мотел на Маймунската улица, изглеждаше двойно по-отблъскваща. В момента Гепи се нуждаеше от свое лично чудо и му се струваше, че то, като че ли вече се оформя. Преподобни, предполагам не ви е лесно да си намирате подслон, каза мадам Хаузер. Гепи не успяваше да различи изражението и в сумръка. О, но аз имам вяра, жзестро, каза той. Ако он не ни навести лично, той изшпраща. Арк! Точно сега ли? Една пружина се беше изплъзнала. Това беше живо наказило. Но колкото и да беше болезнено, това можеше да се окаже в негова полза. Защото мадам Хаузер внезапно беше придобила изражението на жена, решена да извърши добро дело, каквото ще да става. Обаче как само болеше, беше изплющяла право през езика му. Зад тях някой се обади. Извинете, не можах да не забележа. Вие сте господин Гепи, нали не греша? Вбесен от непоносимата болка, Гепи се извъртя, готов да сее смърт, но мадам Хаузер го изпревари. Преподобният Гепи, ако обичате, благодаря. И умруците на преподобния се отпуснаха. Да, аз шшън, изламоти той и срещна погледа на блед младеж в старомодна чиновническа униформа. Казвам се и до тук, каза младежът. Ако вие действително сте Гепи, познавам един заможен човек, който много би искал да ви види. Току-виж ви излязъл късметът днес. Тъй ли било? Ако този заможен господин с шека с жва Козмо, аз също много бих искал да го видя. Току-виж и двамата излезем къс шметли и днес. Не ми казвай, че не се изплаши, поне за момент, подхвърли Влаго, когато двамата вече се бяха разположили във всекидневната с красивия мраморен пот. По-точно прелест дивна се беше разположила. Влаго претърсваше. Нямам представа за какво говориш, отрече тя, а той отвори пореден скрин. Големите не са създадени, за да бъдат свободни и често не знаят как да реагират. Но се учат. Тя никога не би наранила кучето, заяви прелест дивна, като го гледаше как се щуре наоколо. Не отричай, че същата мисъл ти хрумна и на теб. Много добре те чух как и каза, там какво беше, остави черпака и бавно отстъпи назад, Влаго дръпна някакво чекмедже. Търсиш ли нещо? Банкови ключове. Връзката трябва да е тук някъде. Тя се изправи и се включи в търсенето. В противен случай трябваше да продължат да спорят за Гладис. Освен това апартаментът имаше огромно количество шкафове и чекмеджета, а те трябваше да правят нещо докато вечерята им стане готова. Този ключ за къде е? Попита прелест дивна само след секунди. Влаго се обърна към нея. Тя държеше ключодържател с единствен сребрист ключ. Не, трябва да са цяла връзка. А този къде го намери? Тя посочи голямото бюро. Просто докоснах тук отстрани. Хе-ме, този път не се получи. На Влаго му отне повече от минута да намери скрития механизъм, който отваряше малкото чекмедже. Когато беше затворено, то се сливаше напълно с дървената плоскост. Трябва да е за нещо важно, каза той и се запъти към друго бюро. Може би останалите ключове са прибрани отделно. Виж дали ще откриеш какво отключва. Тук съм като на хотел. Не знам какво има и в половината от всички тези чекмеджета. Влаго се беше заел да претърсва съдържанието на другото бюро, когато чу зад гърба си прещракване и скърцване. Прелест дивна се обади с равен глас. Нали беше казал, че сър Джошуа имал навик да забавлява млади дами тук? Така излиза, да. Защо? Ами, ето на това му викам аз забавление. Влаго се обърна. Вратата на солиден скрин зееше отворена. О, не, успя да каже той. Какво е всичко това? Шегуваш ли се? Да, добре де, ясно какво е. Просто. Всичко е толкова. Черно. И кожено, допълни прелест дивна. И отчасти гумено.
Те се приближиха до новооткрития музей на изобретателната еротика. Част от предметите, освободени от отворената врата, се разгъваха, плъзгаха, а в някои случаи подскачаха по пода. Това, например. Влаго смушка с пръст един артефакт, който издаде остър скърцащ звук. Да, това е гумено. Определено е гумено. Това обаче изглежда напълно безформено, посочи нещо друго прелест дивна. Въображението на стареца трябва да се е изчерпило. По-скоро въображението му е изчерпило всяка възможна идея. Мисля, че е бил на 80, когато е починал, коментира Влаго. Дълбоко в натрупаната камара пластовете се разместиха, изгубили баланс и на пода се изсипа пореден кожено-гумен поток. Браво на него, каза прелест дивна. Отзад се виждат и два рафта с книги, продължи тя, докато проучваше дълбините на скрина. Ето там, точно зад това интересно седло и камшиците. Четиво преди сън? Не ми се вярва, отвърна Влаго, като изтегли една подвързана с кожа книга и я разгърна на случайна страница. Изглежда това са дневниците му. Писани години наред. Леле Боже, десетилетия наред. Хайде да ги публикуваме. Ще ни донесат цяло състояние, предложи прелест дивна и срита камарата. Естествено с голи корици. Не, не ме разбираш. Тук може би се споменава нещо за господин Непреклон. Той крие нещо. Влаго прокара пръст по гръбчетата на дневниците. Да видим. Той е на 47 звезда, пристигнал е тук, когато е бил на 13, а няколко месеца по-късно някакви хора дошли да го търсят. Старият охол никак не ги харесал. А, ето тук трябва да пише нещо. Времето приблизително съвпада. Звезда, въпреки че на няколко места в текста се казва, че Непреклон се е появил в банката, когато е бил на 13 години и от тогава са минали 39 години, тук възрастта му е определена на 47 години. За това явно несъответствие не е дадено обяснение. Запазила съм го, както е в оригиналния текст. Бел. Прев. Влаго издърпа още два тома от редицата. А тези какви са и защо подрънкват? Попита прелест дивна и вдигна двойка странни на вид устройства. Аз откъде да знам? Нали си мъж? Е, и какво от това? Не си падам по тези неща. Мисля си, че това е малко като схряна, сподели прелест дивна замислено. Моля. Ами. Хрянът върви с телешко, така че човек си слага по-малко в сандвича. Обаче един ден една лъжичка просто вече не го задоволява. Така да се каже, вметна Влаго, заслушан в обяснението с интерес. Така че човек си слага две, скоро след това почва да слага три, докато в сандвича му вече има повече хрян, отколкото телешко. А един ден телешкото изобщо изпада и човек яде само хрян, но изобщо не забелязва. Не мисля, че това е точната метафора в случая, каза Влаго. Защото аз, например, съм те виждал да си правиш сандвичи с хрян. И така да е, метафората си е добра, приключи темата прелест дивна. После се протегна и вдигна нещо от пода. Мисля, че това са ключовете, които търсиш. Ако имаме късмет, никога няма да разберем как са се оказали тук вътре. Влаго взе връзката. Ключодържателят беше тежък и съдържаше различни по размер ключове. А какво ще правим с всичко това? Попита тя и отново срита камарата. Тя потрепери някъде във вътрешността и нещо изписука. Да приберем всичко обратно. Предложи Влаго несигурно. Купчината бездушни залъгалки имаше мрачен, враждебен вид. Приличаше на някакво чудовище, безцеремонно извлечено на бял свят от мрака на морската бездна. Опасявам се, че ще ми дойде твърде много, отвърна прелест дивна. Хайде просто да оставим вратата на скрина отворена, така че камарата да пропълзи обратно сама. Хей! Последното беше отправено към господин Каприз, който тъкмо тогава се измъкна от стаята, понесъл нещо в уста. Кажи ми, че това беше просто стар гумен кокъл, бързо каза тя. Моля те. Не, Влаго поклати глава. Мисля, че това не би било правилното описание. Мисля, че беше. Беше нещо различно от стар гумен кокъл. Точно така. Да, ама виж сега, настояваше Хюбърт, нали щяхме да знаем, ако някой беше откраднал златото? Такова нещо би се разчуло. Почти съм убеден, че проблемът е в пресечния мултиклапан, точно тук. Той почука тънка стъклена тръбичка. Не мишля, че глупъреш грешил, шър, отвърна Игор Унило. Игор, осъзнаваш ли,
че ако глупър е прав, това означава, че в трезора ни на практика не е останало никакво злато. Вярвам, че глупър не е допуснал грешка, шър. Игор извади $1 от джоба си и отиде до кладенеца. Бъдете така добър да наблюдавате резервоара и изгубени пари, каза той и пусна монетата в тъмните води. Тя проблесна за момент и после потъна, изгубена за човечеството. В единия ъгъл на сложната стъклена структура, едно малко синьо мехурче се надигна, залюля се насам натам докато си издигаше, и накрая се пукна на повърхността на водата с тихо глуп. Олеле, каза Хюбърт. Законите на сатирата изискват, когато двама души се хранят на маса за 20, те да седнат в двата и срещу положни края. Влаго и Прелест дивно решиха да не робуват на тези закони и вместо това и двамата се настаниха в единия край на масата. Гладис стоеше в другия край с кърпа, приметната през едната ръка и смътен блясък в горящите си очи. Овчият череп никак не помагаше на Влаго да се разведри. Пеги беше сложила главичката на поднос и беше подредила около нея цветя, но тъмните очила му лазяха по нервите. Големите добър слух ли имат? Попита той. Отличен, увери го тя. Виж, няма нужда да се тревожиш. Имам план. О, чудесно! Сериозно говоря. Утре двете с нея ще се поразходим. А не можеш ли просто? Влаго се поколеба и после изрече полугласно, да промениш думите в главата й. Тя е свободен голем. Сопна му се Прелест дивна. На теб как би ти харесало да ти рови чкат в главата? Влаго си припомни случая с Бухльо и ряпата. Никак, призна той. Когато си имаш работа с свободни големи, трябва да се опиташ да ги убедиш в своята гледна точка. Мисля, че ще успея. Мислех, че утре ще си заета да посрещаш новите си златни големи. Надявам се. Ще бъде натоварен ден. Аз ще печатам книжни пари, ти ще разхождаш златни грамади по улиците. Не можехме да ги оставим под земята. Пък и може изобщо да не са златни. Утре сутрин пак ще посетя професор Угуен. Заедно ще го посетим. Тя потупа ръката му. Както и да е. Има и по-лоши неща от златни големи. Аз не се сещам нито едно, отвърна Влаго. По-късно дълбоко се разкайваше за този отговор. Искам да накарам хората да спрат да мислят за злато. Той млъкна внезапно и се втренчи в агнешката главичка, която му отвърна с спокоен, мистичен поглед. Влаго не можеше да се отърве от идеята, че и липсва само саксофон и малка черна барета. Някой със сигурност е проверил в трезора, каза той накрая. Кой да е проверил? Не разбра Прелест дивна. Защото той точно там би отишъл. Единственото нещо, на което може да се разчита, нали така? Солидната основа на реалната стойност. Кой къде би отишъл? Господин не преклоне в трезора с златото. Заяви Влаго и се изправи толкова бързо, че столът му се прекатури зад него. Той разполага с всички ключове. Моля, за човека дето откачил, след като направил една дребна грешка ли говориш? Точно за него. Той има минало. Аха, от този тип, дето просто си проси главното ма. Именно. Хайде, трябва да слезем там. Мислех, че ще прекараме една романтична вечер. Разбира се. Веднага след като го извадим оттам, единственият звук, който се разнасяше в помещенията на трезора беше нетърпеливото троп-троп-тропкане от крака на Прелест дивна. То наистина дразнеше Влаго, докато той оглеждаше входа към златния резерв на светлината от сребърните свещи, които допреди малко бяха украсявали масата им. Искрено се надявам, Еймсбъри да запази бульона топъл, вметна тя. Троп-троп-троп-троп. Виж сега, първо, за да отвориш такъв сейф трябва да си най-малко факир безподобен и второ, тези шперцове просто няма да свършат работа. Ами тогава да вървим да намерим тоя господин безподобен. Той сигурно ще има по-добри шперцове. Троп, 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 троп. Няма как да стане, понеже, трето, такъв човек едва ли съществува, четвърто, вратата е заключена отвътре и мисля, че той е оставил ключа в ключалката, което обяснява защо никой от моите не пасва, Влаго размаха на скоро открития ключодържател. Пето, опитвам се да завъртя неговия ключ отвън с пинцета, което е изпитан стар номер, но сега, явно, не се получава. Хубаво. Може ли вече да се връщаме горе? Троп, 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 троп. Влаго отново надникна през малката шпионка на вратата. Отвътре тя беше прикрита с тежка плочка, но около краищата й се долавяше светлина, макар и съвсем слабо.
Вътре имаше запалена лампа. Това, което липсваше в трезора, поне доколкото Влаго знаеше, беше каквото и да било вентилация. Явно е бил построен преди концепцията за дишането да е била окончателно възприета. Това беше една изкуствена пещера, предназначена да съхранява нещо, което изобщо не се нуждае от чист въздух. Златото не може да се задуши. Не мисля, че ще можем, отвърна Влаго. Понеже, шесто, на него скоро ще му свърши въздухът. Може даже вече да е мъртъв. Е, ако така и така е мъртъв, не може ли да почака до утре? Тук е адски студено. Троп, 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 троп. Влаго огледа тавана. Състоеше се от древни дъбови гради, стегнати с железни ремъци. Той беше съвсем наясно какво се случва с дъбовите гради след време. Стават по-яки от стомана. Острието на брадвата се затъпява без да ги нарани, а чукът отскача право в лицето на нещастника, който го размахва. Не може ли охраната да помогне? Предложи Прелест Дивна. Съмнявам се, отвърна Влаго. Пък и не ми се ще да ги насърчавам да си прекарват нощите като търсят начини за проникване в трезора. Но те повечето са на служба в градската стража, нали? Ей! Когато човек се е запътил към светлото бъдеще с толкова злато, колкото може да носи, той не отделя кой знае колко време да се тревожи за досегашната си работа. Аз съм престъпник. Вярвай ми, знам какво говоря. Той се запъти към стълбите, като тихо броеше крачките си. Сега пък какво правиш? Опитвам се да преценя коя част от банката се намира директно върху златния резерв, отвърна Влаго. Обаче знаеш ли какво? Мисля, че вече знам. Мисля, че стаята с златото лежи точно под бюрото му. Пламъкът на лампата беше съвсем слаб и от него се издигаше струйка мазен дим, който бързо се слягаше по чувалите, сред които господин Непреклон лежеше свит на кълбо. Над него се дочу звук и гласове, приглушени от древния таван. Някой каза. Не мога дори да го помръдна. Добре, Гладис, опитай ти. Не съм сигурна, че такива действия са присъщи на една дама, изръмжа втори глас. О, да. Води се разместване на мебелите, отвърна глас, който явно беше женски. Много добре. Ще го повдигна и ще обера праха под него. Чу се громовен звук от дърво, стържещо от дърво и върху струпаните кюлчета се посипа прах. Наистина е много прашно. Ще донеса метла. Всъщност, Гладис, сега искам да вдигнеш и пода, моля, обади се пак първият глас. И под него ли е прашно? Убеден съм. Добре тогава. Последваха няколко удара, от които градите заскърцаха, а после пак се чу ръмжащият глас. В книгата на Леди Трезве за управление на домакинството не се казва нищо за чистене на праха под пода. Гладис, там долу може би умира човек. Разбирам. Това би било крайно нехигиенично, градите се разтресоха под поредния удар. Леди Трезве казва, че всяко тяло, открито в къщата по време на парти, трябва да бъде изхвърлено дискретно, за да се избегне възможен скандал. Още три удара и една града се разцепи. Леди Трезве казва, че стражниците са грубияни и никога не си изтриват бутушите. Още една града се пропука и отгоре проникна светлина. В процепа се появи ръка, голяма като лопата, сграбчи един от железните ремъци и го скъса. Влаго надникна в мрака, от който се издигаше дим и обгръщаше главата му. Виждам го, долу е. Богове, как само мирише тук. Прелест Дивна надникна над рамото му. Жив ли е? Надявам се, Влаго се спусна между натрошените гради и скочи върху кюлчетата. Малко след това извика, има пулс. И в ключалката наистина има ключ. Слезте тук долу да ми помогнете. Имаме си компания, отвърна Прелест Дивна. Срещу осветение отвор на тавана се бяха очертали две глави с нахлупени шлемове. Подяволите! Да се наемат полицаи за охрана на банката не беше лоша идея, но те никога не преставаха да мислят като полицаи, дори в свободното си време, и бяха готови веднага да си извадят погрешните заключения, само защото го бяха заварили в разбит банков трезор посред нощ. Мозъкът му веднага изтика на преден план думите. Вижте, мога да обясня, но той успя да прехапе език преди да ги изрече. Все пак, това си беше неговата банка. Вие пък какво искате? Сопна им се вместо това. Въпросът действително беше достатъчно неочакван, за да ги обърка, но един от тях запази достатъчно присъствие на духа, за да попита. Сър, това вашият банков трезор ли е? Аз съм заместник председателят, идиот такъв. А тук долу има ранен човек.
Да не е паднал вътре, докато разбивахте трезора? Богове, родените ченгета нямат никакво въображение. Мисълта им неотклонно дълбае в единствената им известна посока с тъпо упорство. Полицаите виждат престъпления навсякъде. Вижте, господин офицер, вие сте стражник, нали така? Полицай Хек, сър. Вижте, полицай, не може ли първо да изведем колегата ми на въздух? Той се задушава. Аз ще отключа вратата тук долу. Хек кимна на другия пазач, който се затича към стълбите. Щом имате ключ, сър, защо ви трябваше да разбивате трезора? За да го изведа от тук, разбира се. А как? Всичко е съвсем просто, прекъсна го Влаго. Веднага щом ме измъкнете от тук, хубавичко ще се посмеем на цялата работа. Нямам търпение, сър, увери го Хек. Никога не отказвам да се посмея. Да разговаряш с стражата беше като да стоиш върху свлачище. Ако си достатъчно чевръст, може да успееш да се задържиш прав, но не можеш да го направляваш, нито да го спреш и е очевидно, че няма да се размине без гюрлотия. Срещу Влаго вече не седеше полица Хек. Престана да бъде полицай Хек, веднага щом полицай Хек откри, че магистърът на монетния двор има в джобовете си шперцове и метален бокс. Тогава той прехвърли топката на сержант Детритус. Влаго знаеше, че на теория шперцовете не са незаконни. Притежанието им беше приемливо. Притежанието им, когато бъдеш заварен в чужда къща, не беше приемливо. Притежанието им, когато бъдеш заварен в разбит банков трезор, беше до толкова неприемливо, че човек почти можеше да усети неодобрителния поглед на Вселената. Диалогът с сержант Детритус вървеше малко по-добре, но и той взе да губи нишката на разговора, когато стана ясно, че Влаго съвсем законно притежава ключовете от трезора, който беше разбил. Тролът реши, че това е престъпление само по себе си и известно време умува, дали да не го арестува по обвинение в губене времето на стражата, поради ненужен взлом звезда. Той не разбираше как така някой може да си купи шперцове, само за да поддържат самочувствието му. Троловете не изпитват нужда да доказват мъжеството си, точно както една локва не изпитва нужда да доказва, че е мокра. Детритус също така се затрудняваше да проумее логиката и действията на полумъртвия господин Непреклон. Троловете не губят разсъдъка си. Само понякога го избутват в страни, за да отстъпи място на гнева. Накрая сержантът се отказа и на негово място седна капитан Керът. Звезда губене времето на стражата и престъпление, извършвано от граждани, открили начини да губят въпросното време, каквито все още не са хрумнали на самата стража. Влаго го беше срещал и преди. Той беше едър, миришеше на сапун и обичайното му изражение беше същинска си неока невинност. Влаго не успяваше да надникне зад тази приветлива фасада. Той успяваше да прецени повечето хора само с поглед, но капитанът се явяваше затворена книга в заключен съндък. И винаги беше любезен, по онзи най-досаден полицейски маниер. Ето и сега капитанът любезно поздрави Влаго, докато се настаняваше срещу него в малкия офис, който временно беше придобил ролята на стая за разпити. Като начало, бих искал да ви попитам за тримата мъже в избата. И голямото стъклено. Нещо. Господин Хюбърт Смут и помощниците му изучават икономическата система на града. Те нямат нищо общо с настоящата ситуация. Всъщност, като се замисля, то аз нямам нищо общо. Просто защото, на практика, няма никаква ситуация. Вече обясних всичко на сержанта. Сержант Детритус смята, че сте твърде хитър, господин Мустак, каза капитан Керът и отвори бележника си. Е, той вероятно така мисли за повечето хора, нали? Изражението на Керът остана каменно. Бихте ли могъл да обясните защо долу има голем, облечен в рокля, който нарежда на хората ми да си бършат мутушите преди да влязат? Продължи капитанът. Не и без да прозвуча като пълен лунатик. А и то какво общо има? Не знам, сър. Надявам се да установя. Коя е леди Диърдри Трезве? Дама, която пише доста старомодни книги по въпросите на етикета и домакинството, предназначени за млади дами, на които им се ще да имат време да се занимават с аранжиране на цветя. Вижте, наистина ли е нужно да уточняваме всичко това? Не знам, сър. Най-искреното ми желание е да оценя ситуацията в нейната пълнота. Можете ли да ми кажете защо из сградата търчи малко куче, захапало нещо, което ще нарека предмет от интимен характер с навиващ се механизъм?
Вероятно, защото аз бавно полудявам, отвърна Влаго. Вижте, единственото, което е от значение тук, е, че господин Непреклон си изпусна нервите и се заключи в трезора. Трябваше да намеря начин да го изкарам оттам бързо. Ах, да, златният резерв, каза капитанът. Нека поговорим за златото. Какво за златото? Надявах се вие да можете да ми кажете, сър. Струва ми се, имахте намерение да го продадете на джуджетата? Какво? Е, да, така казах, но то беше само, за да илюстрирам гледната си точка. Гледна точка, повтори капитанът сериозно и си го записа. Вижте, много добре ви знам как действате, каза Влаго. Ще ме накарате да продължа да говоря, докато току-виж забравя къде се намирам и взема да изтърся нещо глупаво, от което става ясно колко съм виновен. Благодаря ви, сър, отвърна капитан Керът и отгърна нова страница. За какво ми благодарите? Задето ме осведомихте, че имате опит с полицейските разпити, сър. Видя ли сега? Сопна се Влаго на себе си. Така става, като не си постоянно на штрек. Уменията ти се притъпяват. Дори един полицай може да не надхитри. Капитанът вдигна поглед. Трябва да призная, господин Мустак, че част от вашите показания бяха потвърдени от независим свидетел, който не би могъл да ви е съучастник. Говорили сте с Гладис? Попита Влаго. Коя е Гладис? Тази дето мърмори за мръсните бутуши. Как е възможно голем да бъде женски, сър? А, това го знам. Правилният отговор е, как е възможно голем да бъде мъжки? Действително, сър, интересен въпрос. Това, предполагам, обяснява роклята. От чисто любопитство, сър, колко тежък товар би могъл да носи един голем? Не знам, няколко тона, вероятно. Какво намеквате? Все още не знам, сър, отвърна Керът приветливо. Командир Ваймс казва, че когато ти попадне чиния объркани спагети, трябва да хванеш единия край и да дърпаш, докато откриеш кюфтенцето. В действителност, вашата версия на събитията съвпада с показанията, предоставени от господин Каприз. Разбира се, доколкото той е могъл да схване ситуацията. Разпитали сте кучето. Все пак, той е председател на банката, сър, отвърна капитанът. Но как разбрахте какво? А, понеже си имате върколак, нали? Ухили се Влаго. Стражата отказва да потвърди този факт, сър. Да знаете, всички са наясно, че върколакът е Ноби Нобс. Така ли, сър? Вижте. Какъвто и да е случаят, важното е, че действията ви тази вечер са изяснени. Добре. Благодаря, Влаго тръгна да се изправя. От друга страна обаче действията ви по-рано тази седмица не са. Влаго се отпусна обратно. Е да, но никой не очаква да ги изяснявам, нали? Би могло да е от полза, сър. Как точно ще ви помогне? Би могло да ни помогне да си изясним защо в трезора не открихме злато, сър. Вярно, това е малка подробност в цялостната картина, но е наистина озадачаваща. В този момент някъде наблизо се разнесе ентусиазираният лай на господин Каприз. Козмо Охол седеше на бюрото си, подпрял пръстите на двете си ръце пред устата и наблюдаваше как Гепи се храни. Повечето хора, ако имаха избор, не биха наблюдавали това зрелище повече от 30 секунди. Добра ли е супата? Попита Козмо. Гепи смъкна купата след продължително финално сърбане. Убиец, ваше благородие, отвърна Гепи. Той извади сивкав парцал от джоба си. Ще си извади зъбите, точно тук, на масата, помисли си Козмо. Изумително. О да, и между тях са заседнали парченца морков. Моля, спокойно се погрижете за зъбите си, каза той, докато Гепи вадеше извита вилица от джоба си. Тия зъби ще ми видят сметката, жър, каза Гепи. Сжаклевам се, постоянно се опитват. Чу се дрънчене на пружини, докато той ръчкаше протезите с вилицата, а после, явно доволен от резултата, ги натика обратно върху сивите си венци и ги намести. Така е по-добре, оповести Гепи. Добре тогава, подхвана Козмо. Предвид характера на обвиненията, които вие отправихте, а Дръннот записа и ви предостави за подпис, нека ви попитам, защо не отнесохте тази информация до лорд Ветинари? И друг път съм чувал хора да се измъкват от безжилото, сър, отвърна Гепи. Не е трудно, ако разполагаш с нужните средства. Ама никога не се е случвало някой от тях още на следващия ден да си намери тлъста служба. Държавна служба при той. А ето че сега и банкер го направиха.
Някой определено се грижи за него и не ми се вярва да е фея кръжница. Затова ми се стори глупаво да се опитвам да говоря с ветеринари. Обаче вие сте друго нещо. Защото сега вашата банка е в неговите ръце, което е срамота. Ей, жато и, можете да разчитате на мен, жър. Срещу известно заплащане, предполагам. Е, да, няма да възразя срещу малка компенсация. И сте сигурен, че Мустак и Блещук са едно и също лице? По усмивката, сър. Тя не се забравя. Пък и той има този талант да говори с хората и да ги убеждава да се съгласяват с него. Малко нещо фокусник си пада, малкият неблагодарник. Козмо втренчи поглед в него и после каза. Дай на преподобния 50 долара, дрън. Елдо тук и го насочи към приличен хотел, където гостите имат достъп до баня. 50 долара. Изфуча гепи. А после се погрижи за новата придобивка, моля. Да, сър. Разбира се. Козмо придърпа лист, хартия, натопи писалка в мастилницата и започна да пише съсредоточено. 50 долара. Повтори гепи, възмутен колко е паднала цената на греха. Козмо вдигна поглед и се вторачи в мъжа отсреща, сякаш го виждаше за първи път и гледката изобщо не му допадаше. Хе-ме, да. 50 долара за сега, преподобни, успокои го Козмо. А ако утре паметта ви е все така свежа, всички ни чака едно по-богато и по-светло бъдеще. Не ми позволявайте да ви задържам. Той продължи да пише. Елдо тук сграбчи гепи за ръката и го извлачи от стаята. Но преди това успя да мерне какво точно пише Козмо. Ветинари, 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 ветинари. Беше време аз шпагата. Да я вземе, да я предаде, да си прибере парите и да бяга. В отдела за посмъртни комуникации беше тихо. Там никога не се случваше да е особено шумно, макар че когато вселената като цяло притихнеше, винаги се дочуваха пискливи малки гласчета, процеждащи се от отвъдното. Според Селяк, цялата беда беше там, че повечето му предшественици не бяха имали каквито и да било интереси извън поверения им отдел, където социалните умения не бяха от първостепенно значение, и затова, дори след смъртта си, те не се умяваха да се радват на живота. Така че продължаваха да витаят из отдела и нямаха никакво желание да го напуснат. Понякога, когато се усещаха по-силни и се случеше трупата на кукличките да поставя нова пиеса, той ги пускаше да излязат и да обогатят декорите. Селяк въздъхна. Това беше най-големия недостатък на работата му в ОПК, никога не можеше да претендира, че той именно е шефът. Хората с по-обичайна професия се пенсионираха, връщаха се да навестят доброто старо работно място няколко пъти, докато там все още имаше някой да ги помни, и после се изгубваха в необятното минало. Бившите служители тук обаче можеше и никога да не се разкарат. Имаше една стара мъдрост. Старият некромант никога не умира. Когато я чуеха, хората обикновено реагираха с... И Селяк се виждаше принуден да отговори, това е то, опасявам се. Просто старите некроманти не умират. Той тък му разтребваше в края на деня, когато Чарли се обади от своя сенчест ъгъл. Някой се задава през портала. Казвам, някой. Селяк се извъртя рязко. Магическият кръг беше осветен и една полупрозрачна островърха шапка вече се издигаше от пода. Професор Угуен. Попита Селяк. Точно тъй и нямаме време за губене, младежо, отвърна сянката на Угуен, която все още се издигаше. Но аз ви прогоних. Използвах 9-кратното отричане. То пръждосва всичко. Е, да, ама него аз съм го писал, обясни Угуен самодоволно. О, спокойно де, аз съм единственият, върху когото не действа. Що за идиот трябва да съм да напише заклинание, дето може да засегне и мен самия, а? Селяк размаха треперлив пръст към професора. Оставил сте си таен проход, нали? Естествено. Отличен, при това. Ти не го мисли, и за прохода само аз знам, Угуен вече се носеше над кръга в пълния си ръст. Обаче хич не се опитвай да го намериш. Какъвто си некадърник, никога няма да откриеш скритите руни. Угуен огледа стаята. Онова чудесно девойче не е ли наоколо? Попита той с надежда. Както и да е. Трябва да ме изведеш от тук, Селяк. Искам да лично да гледам шоуто. Шоу? Какво шоу?
Отвърна се Ляк, решен да прегледа заклинанието за деветкратно отричане много, много внимателно. Знам какви големи идват насам. Като дете Влаго се молеше всяка вечер, преди лягане. Всички в семейството му бяха активни поклонници на църквата на обичайния картоф, която избягваше крайностите, типични за църквата на древния православен картоф. Последователите на обичайния картоф бяха сдържани, предприемчиви и изобретателни, повсеместно ползваха маслени лампи и сами си изработваха мебелите, по което рязко се отличаваха от останалото население на региона, което използваше предимно свещи и седеше върху овцете си. Влаго мразеше молитвите. Имаше усещането, че като се моли отваря голям черен портал в пространството, през който всеки момент нещо може да се пресегне и да го сграбчи. Това може би се дължеше на факта, че обичайната молитва включваше израза «Ако умра преди да се събудя», заради който в най-лошия случай Влаго будуваше до сутринта. Освен това, от него се очакваше преди да заспи да си припомни всичко, с което е благословен. Сега, докато лежеше в мрака на банката, премръзнал и осезаемо сам, той реши да си провери наличните благословии. Имаше здрави зъби и не страдаше от преждевременна загуба на коса. Ето на! Не беше толкова трудно, нали? А освен това, не го бяха арестували. Точно. Но пред трезора, многозначително омотан в жълто-черна лента, бяха оставали на пост един трол. В трезора нямаше злато. Е, не точно. Имаше около 2 кила злато, прикриващо камарите уловни кюлчета. Някой доста се беше постарал да ги подреди така. И това беше някаква светлинка в тунела, нали така? Беше останало поне някакво злато. Не е като да нямаше съвсем никакво злато, нали? В момента Влаго беше сам, понеже прелест дивна щеше да прекара нощта в килия, за нападение на офицер от стражата. Според Влаго това не беше честно. Естествено, в зависимост от настроението на ченгето, почти няма действие, с изключение може би на физическото отсъствие на лицето, което да не може да се интерпретира като нападение. Реално погледнато обаче прелест дивна не беше нападнала сержант Детритус. Просто беше опитала да пробуде крака му с тока на обувката си, което и докара счупен ток и изкълчен глезен. Капитан Керът обеща това да бъде взето предвид. Разнообразни часовници в града отбелязаха 4 часа, докато Влаго размишляваше за бъдещето си и най-вече опитваше да прецени, колко ли ще е продължително то. Какво пък, можеше и да мине леко, само с обесване. Трябваше да слезе в трезора още първия ден, повлякал алхимик и адвокат със себе си. Нима хората никога не правеха инвентаризация на трезорите? Да не би съдържанието им да беше проверявано от дружина веселяци, които само подаваха глава в трезора на друга весела дружина и набързо удостоверяваха, че всичко е налице, за да не закъснеят за обяд. Така де, няма сега да се съмняваме в думата на нашите добри приятели, нали така? Най-вече, понеже се надяваме някой ден те да не се усъмнят в нашата дума. Може би покойният сър Джошуа беше пръснал всичко по екзотични кожени изделия и млади дами. Колко нощи в обятията на красиви жени може да се купят с торба злато? Старата мъдрост твърди, че послушната жена струва повече от скъпоценни камъни. Следователно, жената, която е обучена да бъде непослушна, трябва да струва къде повече. Влаго се изправи в леглото, запали свещ и погледът му попадна върху дневника на сър Джошуа, оставен на нощното шкафче. Преди 39 години. Е, беше извадил подходящия том и след като така или иначе в момента нямаше друго занимание. Късметът, който му беше бягал цял ден, се върна. Въпреки че сам не беше сигурен какво търси, той го откри на шестата случайна страница, която прегледа. Двойка странни на вид хора дойдоха в банката днес и питаха за момчето Непреклон. Наредих да ги отпратят. Той се справи отлично. Но човек не може да не се чуди, какви ли мъки трябва да е преживял. Голяма част от дневника изглежда беше кодирана, но вида на тайните знаци подсказваше, че сър Джошуа е записвал пространно всяка малка подробност от всяка своя любовна афера. Човек не можеше да не се възхити постоянство му. Беше осъзнал какво желае най-силно в живота си и беше впрегнал всички сили да получи, колкото може повече от него. Шапка да му свалиш. А какво искаше Влаго от живота? Никога не се беше замислил. В момента най-много му се искаше утрешният ден да не е същият като от миналия. Той погледна часовника. 4:15 единствените хора, които се мяркат наоколо са пазачите.
При главния вход бяха поставили на пост стражници. Той официално не беше арестуван, но всъщност това беше едно от онези цивилизовани споразумения. Той не се водеше арестуван, стига да не се опита да се държи като човек, който не е арестуван. А, припомни си Влаго, докато си навличаше панталона, ето още една малка благословия. Беше присъствал лично, когато господин Каприз беше предложил брак на Върколака, който в онзи момент едва се крепеше върху една от огромните, украсени урни, които никнеха като отровни гъби в коридорите на банката. Урната се клатушкаше. Същото правеше и ефрейтор Нопс, който освен това се заливаше от смях, докато гледаше как господин Каприз пружинира нагоре-надолу с неугасим ентусиазъм. В устата си той все още държеше новата си играчка, която към онзи момент мистериозно се беше оказала на Вита. Така благосклонната съдба беше решила, всеки път когато господин Каприз подскочи нагоре, инерцията от движението на играчка да превърта малкото куче във въздуха. А Влаго си помисли, значи върколакът е женски и носи значка на стражата на каишката си. Аз пък вече съм виждал точно този цвят коса. Ха! Веднага след това погледът му се беше върнал на господин Каприз, който правеше салто след салто с изражение на абсолютно блаженство. Докато накрая капитан Керът го подхвана във въздуха, върколакът избяга и шоуто приключи. Но на Влаго завинаги щеше да му остане споменът. Следващият път, когато се случеше да се размине с сержант Англа, щеше да изръмжи тихо, макар че това вероятно можеше да бъде изтълкувано като нападение. Вече напълно облечен, Влаго отиде да се поразходи из дългите коридори. Стражата беше оставила допълнителни пазачи за през нощта. Капитан Керът съобразяваше бързо. Всички допълнителни стражници бяха тролове. Не беше никак лесно да убедиш един трол да погледне нещата от твоята гледна точка. Той усещаше, че го гледат, накъдето и да мръдне. Не бяха оставили пазач пред вратата към подземието, но Влаго бързо посърна, когато приближи ярката светлина, обгръщаща глупари видя пазача, застанал пред спасителната задна вратичка. Бухльо се беше проснал на матрака си и хъркаше, но без да изпуска четката от ръката си. Влаго му завиждаше. Хюбърт и Игор се суетяха около стъклената плетеница, която според Влаго изглеждаше все по-голяма всеки път, що ме видеше. Проблем ли има? Проблем. Не. Никакъв проблем. Бързо отвърна Хюбърт. Всичко е наред. Според вас има ли проблем? Защо смятате, че може да има проблем? Какво ви кара да мислите, че нещо може да не е наред? Влаго се прозина. Да имате кафе? Или чай? Попита той. За ваш, господин Муштак, ще приготвя шплот. Сплот. Истински сплот. Шъвшем, шър, увери го Игор самодоволно. Но тук няма откъде да се купи. Жнам, шър. Вече е обявен и жвън жакона и в родината, информира го Игор, докато ровеше в някаква торба. Извън закона. Обявили са го извън закона, но той е най-обикновен билков чай. Баба ми ни правеше редовно. Така е, шър, шъвшем традиционно питие, съгласи се Игор. От него кошмите по гърдите ижбояват. Да, и баба от това се оплакваше. Това алкохол е? Попита Хюбърт нервно. Съвсем не, отвърна Влаго. Баба ми никога не пипваше алкохол, той се замисли за момент. Освен може би афтършейв. Не, сплот се вари от дървесна кора. О, звучи приятно, коментира Хюбърт. Игор се оттегли сред своята гора от странно навито оборудване, откъдето се разнесе подрънкване на стъкло. Влаго седна на клатещата се пейка. Как вървят нещата при теб, Хюбърт? Попита той. Водата все така ли гъргори наоколо според очакванията? Всичко е наред. Всичко? Съвсем наред? Няма абсолютно нищо нередно. Лицето на Хюбърт за момент стана безизразно. Той бързо измъкна малък бележник и се консултира с него. Как сте вие? Аз. О, чудесно. Само дето в трезора трябва да има 10 тона злато, пък никакви не се мяркат. От към посоката, където беше изчезнал Игор, се дочу трясък от счупено стъкло, а Хюбърт впери във Влаго ужасен поглед. Ха, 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 ха. Каза той. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха. Игор дотърча толкова бързо, че очертанията му за момент изглеждаха размити, изграбчи Хюбърт. Прощете, господин Муштак, вметна Игор през рамо. Ако някой не го шпре, може да откара така шачашове.
Той шамароса Хюбърт два пъти и измъкна някакво бурканче от джоба си. Господин Хюбърт, колко пръща виждате? Хюбърт бавно фокусира поглед. 13. Изхъхри той. Игор се отпусна и прибра буркана обратно в джоба си. Тъкмо на време. Много добре, шър. Съжалявам. Подхвана Хюбърт. Не се притеснявай, в момента аз горе-долу така се чувствам, увери го Влаго. Та. За златото. Знае ли се кой го е взел? Не, но трябва да е бил някой вътрешен, отвърна Влаго. Обаче накрая ще го лепнат на мен, предполагам. Това означава ли, че вече няма да сте ни шеф? Съмнявам се, че ще ми позволят да ръководя банката от меланкалника. Разбирам, каза Хюбърт и двамата сигур се спогледаха. А какво ще стане, ако златото се появи? Игор се прокашля шумно. Е, да, но няма как да стане, нали? Отвърна Влаго. Да, ама Игор каза, че когато миналата година пощата изгоря, лично боговете са ви дали парите, за да я построите отново. Хъхъмпф, дочу се откъм Игор. Не вярвам такова нещо да се случи втори път, каза Влаго. Пък и не мисля, че има бог на банките. Да, но не пречи да се опита, дори и колкото за пред хората, настоя Хюбърт, явно отчаян. Една молитва няма да навреди. Хъхъмпф. Повтори Игор, този път по-шумно. Влаго ги огледа и двамата. Добре, реши накрая той, тук става нещо, но никой няма да ми обясни какво. Да измолиш една камара злато от боговете? Това пък кога се е случвало? Вярно, получи се миналата година, но само защото аз вече знаех къде има заровена камара злато. Боговете помагат на тези, които се грижат за себе си, а, богове, как само се бях погрижил за себе си аз. Смяташ ли, че наистина си струва да се опита? Попита Влаго. В този момент пред него беше поставено малко, вдигащо параканче. Вашият шплот, каза Игор. Той не добави, а сега го изпиете и си вървете, но беше очевидно, че това има предвид. И ти ли смяташ, че трябва да опитам с молитва, Игор? Попита Влаго като следеше лицето му. Не мога да кажа. Мнението на Игорите за молитвите е, че те са просто надежда, изразена ритмично. Влаго се наведе към него и прошепна. Игор, като един земляк от Юбервалт на друг, нека ти обърна внимание, че току-що забрави да фъфлиш. Физиономията на Игор помръкна още повече. Прощете, шър, жа твърде много неща имам да мишля, оправда се Игор и завъртя очи, сякаш да посочи към нервния Хюбърт. Вината е моя. Аз ви досаждам, каза Влаго и изпи чашата си наведнъж. Съвсем скоро тхдудукп, каве и кратко, ве, лжвнк, убвнхксхбме. Аха, това е то, истински сплот, помисли си Влаго. Съдържаше само билки и естествени съставки. Но беладоната също е билка, а арсеникът е съвсем естествен. Хората твърдяха, че сплот не съдържа алкохол, понеже алкохолът не можеше да оцелее в такава среда. Но чаша сплот беше достатъчна да вдигне мъжете на крака и да им даде сили за работа, когато отвън имаше натрупан 2 метра сняг и кладенецът беше напълно замръзнал. Сплот прочистваше ума и го караше да препуска. Само дето човешкият език не успяваше да поддържа същото темпо, като препускащия ум. Влаго примигна 1-2 пъти и каза. Унг. Накрая се предаде, сбогува се с нещо като огнирх си тръгна да излиза от подземието, а светлината на глупър гонеше сянката му пред него. Троловете го наблюдаваха подозрително, докато се изкачваше по стълбите и влагаше цялото си старание да не позволи на краката си да излетят изпод него. Мозъкът му беше под пара, но нямаше нищо за вършене. Не откриваше нищо, в което да се вкопчи и да измъкне някакво решение. След около час провинциалното издание на Таймс щеше да е приключено, а с него и кариерата на Влаго фон Мустак. Банката щеше да бъде обсъдена от своите клиенти, което е ужасяващо събитие, а останалите банкери няма и да си помислят да му помагат, нали така, понеже той не спада към тяхната весела дружина. Срам, позор и господин Каприз се взираха в лицето му, но само един от тях го облизваше. Значи трябва да е успял да се добере до офиса си. Сплот успяваше да освободи ума от всички дребни проблеми, като ги обединяваше в едно общо, голямо предизвикателство да се задържиш целия на една и съща планета. Влаго реши, че е получил достатъчно влажни целувки от малкото куче, вдигна се от коленете си и се добра до стол. Така. Седенето нямаше да го затрудни. Но умът му не спираше да вилнее.
Скоро щяха да почнат да пристигат хора в търсене на множество липсващи отговори. Какво да прави, какво да прави? Влаго не си падаше по молитвите, не защото смяташе, че боговете не съществуват, а защото се опасяваше, че може да съществуват. Да видим, наядна и беше провървяло с негова помощ. Тъкмо онзи ден той беше забелязал нейния лъскав нов храм, чийто вход вече беше заринат от оброчни бъркалки за фундан, черпаци, гилотини за яйца, масленици за пащернак и всякакви други безполезни домакински уреди, дарени от благодарни поклонници, прегърнали своя нов живот без заклещени чекмеджета. Ядна изпълняваше молбите на последователите си, защото беше тясно специализирана. Тя дори не се опитваше да пробутва на хората идеята за рай, вечни истини или някакъв вид спасение. Тя просто осигуряваше гладко плъзгане и бърз достъп до вилиците. Ядна нямаше почти никакви поклонници преди Влаго да я избере на слуги, за да я посочи, като една от боговете, отговорни за сполетялото го чудо. Дали тя ще си спомни този негов жест? Може би, ако му се намираше злато, заклещено в някое чекмедже. Едва ли щеше да е навита да превръща олово в злато. Но какво пък, човек се обръща към боговете, когато никаква друга надежда не му е останала. Той влезе в малката кухня и откачи един черпак. После се върна в офиса и натика черпака в чекмеджето на бюрото, където той моментално се заклещи, което е основно предназначение на черпака като такъв. Разтресете чекмеджета си, това се очакваше. Изглежда на нея и допадаше шума. О, ядна, започна Влаго и подръпна дръжката на чекмеджето, аз съм, Влаго фон Мустак, каещият се грешник. Не знам дали ме помниш. Ние всички сме най-обикновени прибори, попаднали натясно в чекмеджета, които сами сме си избрали, а никой в момента не е по-натясно от мен. Ако би могла да отделиш от скъпоценното си време да ме измъкнеш в този горък час, ще откриеш, че не ми липсва щедрост. Когато поставяме статуите на боговете на покрива на пощата, следващия месец. Урните на старата сграда никога не са ми харесвали. При това статуите ще са покрити с злато. Предварително ти благодаря. Амин. Той дръпна чекмеджето още веднъж за последно. Черпакът рязко се измъкна, подскочи като риба на сухо и разби една ваза в ъгъла. Влаго реши да приеме това като добър знак. Присъствието на ядна би трябвало да оставя след себе си миризма на цигарен дим, но прелест дивна беше прекарала в тази стая повече от 10 минути, така че нямаше полза да души въздуха. А сега какво? Боговете помагат на онези, които сами се грижат за себе си, а Влаго винаги разполагаше с един последен изход за краен случай. Мисълта бавно изплува в главата му, импровизирай.